172. Валми, а сега за миг нека отвърнем очи от тези ужасяващи сцени на клането и да последваме в дефилетата на Аргон един от персонажите в нашата история, върху когото се крепят в този момент върховните съдбини на Франция. Разбирате, че става въпрос за Дюморье. Както видяхме, Дюморье, след като напусна министерския си пост, стана отново действащ генерал и след бягството на Лафайет получи званието главнокомандващ на източната армия. Това назначение на Дюморье беше нещо като чудо на интуицията от страна на хората, заемащи властта. Действително Дюморье беше мразен от едни и презиран от други. Но с повече късмет, отколкото беше имал Дантон на 2 септември, той беше единодушно признат за единствения човек, който би могъл да спаси Франция. Жерондистите, които го назначиха, мразеха Дюморье. Те го бяха вкарали в кабинета, а той, както си спомняте, ги беше накарал да излязат, и при все това те отидоха да потърсят него, неизвестния, в Северната армия и го направиха командващ генерал. Якобинците мразеха и презираха Дюморье. Обаче разбираха, че главната амбиция на този човек е славата и че той или ще победи, или ще се самоубие. Робеспиер не се осмели да го подкрепи заради лошата му репутация, но накара Котон да го подкрепи. Дантон не мразеше, нито пък презираше Дюморье. Той беше от хората с могъщ темперамент, които преценяваха нещата от високо и които малко се безпокояха за репутацията, винаги готови сами да се възползват от пороците, ако биха могли чрез пороците да получат очаквания резултат. Само че Дантон, знаейки каква полза може да извлече от Дюморье, не вярваше в неговата устойчивост. Той му изпрати двама души, единият беше Фаб де Еглантен, сиреч неговата мисъл, а другият, Вестерман, сиреч ръката му. Поставиха всички сили на Франция в ръцете на онзи, когато наричаха интригант. Старият Люкнер, германският ветеран, който беше доказал своята неспособност в началото на войната, беше изпратен в Шалон да отглежда фиданки. Дион, храбър войник, забележителен генерал, по-издигнат от Дюморье във военната иерархия, получи заповед да му се подчинява. Келерман също беше поставен под заповедите на този мъж, на когото обляната в сълзи Франция връчваше изведнъж шпагата си, казвайки: «Не познавам друг освен тебе, който може да ме защити. Защити ме!» Келерман ръмжа, проклина, плака, но се подчини. Само че се подчиняваше лошо и беше необходим гърмът на оръдията, за да стане той това, което беше наистина, един предан на родината си син. Сега, как съюзените владетели, чието поход беше разделен на етапи до Париж след превземането на Лонгви и обсадата на Вердюн, се спряха изведнъж? Имаше едно привидение между тях и Париж, привидението на Борепер. Борепер, бивш офицер от карабинерите, бе сформирал и командваше батальона на Менелор. В момента, в който научиха, че неприятелят е стъпил на френска земя, той и неговите хора пресякоха Франция от запад на изток на бегом. По пътя си те срещнаха един депутат-патриот, който се връщаше в родния край. «Какво да предам на семействата ви?» попита депутатът. «Че сме мъртви», отвърна един глас. Никой спартанец, отиващ към термопилите, не би дал по-възвишен отговор. Както казахме, неприятелят стигна до Вердюн. Беше 30 август 1792 година. На 31-ви градът беше подканен да се предаде. Борепер и хората му, подкрепени от Марсо, искаха да се бият до смърт. Съветът по отбраната, съставен от членовете на общината и от повидните граждани на града, които се бяха присъединили към тях, му нареди да се предаде. Борепер се усмихна презрително. «Дадох обет по-скоро да умра, отколкото да се предам», каза той. «Ако искате, оцелявайте за ваш срам и безчестие. Аз оставам верен на клетвата си. Ето последната ми дума, аз умирам». И той си пръсна черепа. Това привидение беше също толкова огромно и по-ужасно от гиганта Адам Астор. После, съюзените владетели, които смятаха по думите на емигрантите, че Франция ще подскочи от радост пред тях, виждаха нещо твърде различно. Те виждаха тази земя на Франция, така плодородна и населена, променена като с замах на магическа пръчка, зърното беше изчезнало, сякаш го беше отнесла вихрушка. Те тръгнаха на запад. Въоръжените селяни единствено бяха останали при нивите си. Онези, които имаха пушки, бяха взели пушките си, онези, които имаха само по някоя коса, бяха взели косите си, онези, които имаха само вили, бяха взели вилите си.
Най-накрая дори времето беше на наша страна. Един жесток дъжд мокреше хората, размекваше земята, разкалваше пътищата. Разбира се, този дъжд валеше както за едните, така и за другите, както за прусаците, така и за французите. Само че всичко идваше на помощ на французите и всичко беше враждебно за прусаците. Селянинът, който имаше против враговете само своята пушка, вила или коса, и още по-лошо, само зелено грозде, селянинът имаше за своите съотечественици шише вино, скрито зад сноповете съчки, шише бира, заровено в някой неизвестен ъгъл на килера, и суха слама, разпръсната по земята, истинско войнишко легло. При все това се допускаха грешка след грешка, а Дюморие грешеше пръв от всички. В своите спомени той разказва за едните и другите, и своите, и тези на лейтенантите си. Той беше писал на Националното събрание. Проходите на Аргон са термопилите на Франция. Но бъдете спокойни, аз съм по-щастлив от Леонид и няма да умра. И той беше накарал да охраняват лошо проходите на Аргон, един от тях беше превзет и той трябваше да отстъпи. Двама от неговите лейтенанти се бяха заблудили и изгубили. И той самият почти се беше заблудил и изгубил само с 15 000 души и то 15 000 души толкова деморализирани, че на два пъти побягваха пред 1500 пруски хусари. Но самият той изобщо не се отчаиваше, запази увереността си и дори своята веселост, пишейки на министрите, отговарям за всичко. И наистина, въпреки че бе преследван, отклонен, отрязан, той извърши съединението си с 10 000 души на Бьорнонвил и 15 000 души на Келерман. Той събра своите изгубили се генерали и на 19 септември се намери при Сен-Менелут, имайки наляво и надясно 77 000 души, когато прусаците имаха само 70 000. Вярно е, че тази армия често мърмореше. Тя оставаше понякога по 2-3 дни без хляб. Тогава Дюморие отиваше сред войниците си. Приятели, казваше им той, знаменитият маршал Дюсак се написал една книга за войната, в която твърди, че поне веднъж седмично трябва да няма подвоз на провизии за войските, за да свикнат в случай на необходимост да не са толкова чувствителни към подобно лишение. Ето ни и нас, и вие сте по-щастливи от онези прусаци, които виждате пред себе си, които понякога са по 4 дни без хляб и които ядат умрелите си коне. Вие имате сланина, ориз и брашно. Правете си сухари, свободата ще ви ги подслади. Но освен това имаше и нещо по-лошо, това беше онази кал от Париж, онази пяна от 2 септември, която бяха набутали по армиите след клането. Всички тези негодници бяха дошли, пеейки ще върви, и викаха, че няма да страдат нито от епалети, нито от кръстове на Свети Луи, нито от бродирани униформи, които търсеха основанието за всяко нещо. Те пристигнаха така в лагера и се очудиха от празнината, която се образува около тях, никой не благоволяваше да отговори нито на заплахите им, нито на предложенията им. Само генералът им съобщи, че на другия ден ще има преглед. На другия ден новодошлите се намериха чрез една неочаквана маневра между враждебно настроена кавалерия, готова да ги посече, и една заплашваща ги артилерия, готова да ги порази. Тогава Дюморие излезе пред хората си. Те образуваха 7 батальона. Вие, другите, провикна се той, тъй като не мога да ви нарека нито граждани, нито войници, нито деца мои, вие виждате пред вас тази артилерия и зад вас тази кавалерия. Това трябва да ви рече, че ви държа между огъня и стоманата. Вие сте се опозорили чрез престъпления. Няма да понасям тук нито убийци, нито палачи. Ще накарам да ви насекат на парчета и за най-малкото своеволие. Ако се поправите, ако се държите като тази храбра армия, в която имате честта да бъдете приети, ще намерите в мое лице един добър баща. Зная, че между вас има негодници, натоварени да ви подтикват към престъпления. Прогонете ги сами или ми ги предайте. Ще ви държа отговорни едни за други. И тези хора не само склониха глава и станаха превъзходни войници, не само прогониха недостойните, но направиха на парчета онзи негодник Шарло, който беше ударил принцеса Дюламбал с цепеницата и който беше носил главата й, побита на една пика. Това се случи в онова положение, когато чакаха Келерман, без когото не можеха да рискуват да опитат нищо. На 19-ти Дюморие получи известие, че неговият лейтенант е на 2 левги вдясно. Дюморие веднага му изпрати инструкции. Той го приканваше да дойде и да заеме на следващия ден полето между Дампиер и Елис, Задов. Разположението беше посочено прекрасно.
В същото време, когато изпращаше тази инструкция на Келерман, Дюморие виждаше да се разгъва пред него по лунните планини армията на прусаците. По този начин прусаците се оказваха между Париж и него и следователно по-близо от него до Париж. Имаше вероятност прусаците да потърсят битка. Така че Дюморие поръча на Келерман да заеме полето за бой по височините на Валми и Гизокор. Келерман обедини лагера си с бойното поле, той се спря на височините на Валми. Това беше или голяма грешка, или страхотна ловкост. Така, както се беше разположил, Келерман не можеше да се обърне, освен карайки цялата си армия да премине по един тесен мост. Той не можеше да отстъпи вдясно от Дюморие, без да се налага да пресече едно блато, от което щеше да бъде погълнат, не можеше да отстъпи наляво, освен през една дълбока долина, където би бил разбит. Нямаше път за отстъпление. Това ли беше поискал старият елзаски войн? Тогава той бе успял напълно. Една хубава местност да победиш или да умреш? Брауншвайг гледаше войниците ни с очудване. Онези, които са се разположили там, каза той на краля на Прусия, са решени да не отстъпват. Но оставиха пруската армия да мисли, че Дюморие е отрязан, и я убедиха, че тази армия от каменари, скитници и обощари, както я наричаха емигрантите, ще се пръсне при първите изстрели на оръдията. Пропуснаха да накарат генерал Шазо да заеме височините при Гизокор, той се беше разположил по дължината на главния път от Шалон, височини, от които биха могли да бият в фланг вражеските колони. Прусаците се възползваха от тази немарливост и заеха позицията. Те бяха тези, които удариха в фланг корпуса на Келерман. Денят изгря помрачен от гъста мъгла. Но това нямаше значение. Прусаците знаеха къде се намира френската армия, тя беше по височините на Валми и не можеше да бъде другаде. 60 огнени гърла блъвнаха едновременно. Пруските артилеристи стреляха на слуки. Но те стреляха в човешки маси, малко значение имаше, че не се прицелваха точно. Първите удари бяха ужасни за понасяне от тази армия, изпълнена с ентусиазъм, която прекрасно знаеше да атакува, но не беше научена да чака. Освен това случайността, това изобщо не беше сръчността, защото не се виждаше нищо, случайността отначало беше против французите. Снарядите на прусаците уцелиха две оръдейни ракли, които избухнаха. Водачите на впряговете скочиха от конете, за да се запазят от експлозията, взеха ги за бегълци. Келерман пришпори коня си към онова място на бъркотия, където димът и мъглата се смесваха. Изведнъж видяха как конят му и той падат поразени. Конят беше ударен от едно гюле. За щастие на ездача му нямаше нищо, той скочи на друг кон и събра няколкото батальона, които бягаха в паника. В този момент беше 11 часа сутринта. Мъглата започваше да се разпръсва. Келерман видя прусаците, които се строяваха в три колони, за да атакуват платото на Валми. На свой ред и той строи войниците си в три колони и преминавайки по фронта, казваше: войници, нито един пушечен изстрел. Изчакайте да се сблъскате тяло в тяло с неприятеля и го посрещнете с байонетите. После, като постави шапката си на върха на сабята, извика: да живее нацията! И да вървим да победим за нея? На мига цялата му армия последва примера му. Всеки войник сложи шапката си на върха на байонета си и извика: да живее нацията! Мъглата се вдигна, димът се разпръсна и Брауншвайг видя през далекогледа си едно странно, необичайно и нечувано зрелище. 30 000 французи стояха гологлави и неподвижни, размахвайки оръжията и отвръщаха на огъня на враговете само с вика да живее нацията. Брауншвайг поклати глава. Ако би бил сам, пруската армия не би направила нито крачка повече. Но кралят беше тук, той искаше битка и трябваше да му се подчини. Прусаците напредваха, твърди и мрачни, под погледа на краля си и на Брауншвайг. Те преодоляха пространството, което ги отделяше от неприятелите им с солидността на старата армия на Фридрих. Всеки човек изглеждаше привързан с желязна халка към онзи, който вървеше отпред. Изведнъж сякаш огромната змия се прекъсна по средата. Но парчетата веднага се съединиха. 5 минути по-късно колоната отново беше прекъсната и отново се съедини. 20-те оръдия на Дюморие биеха в фланг на колоната и я смазваха с железен дъжд. Челото не можеше да продължи напред, теглено от конвулсията на тялото, което картечът разкъсваше. Брауншвайг видя, че денят е загубен, и нареди да свирят отбой.
Кралят нареди да бият барабаните за атака, застана начало на войниците си и натика своята послушна и храбра пехота под двойния огън на Келерман и Дюморие. Той се разби срещу френските линии. Нещо блестящо и великолепно се носеше над тази млада армия, това беше вярата. Не съм виждал подобни фанатици от времето на религиозните войни, каза Брауншвайг. Тези бяха възвишени фанатици, фанатици на свободата. Героите от 92-а година бяха започнали спечелването на войната, която трябваше да завърши с завоюването на умовете. На 20 септември Дюморие спаси Франция. На следващият ден Националният конвент освободи Европа и обяви републиката. 173. 21 септември. На 21 септември по обед, преди да се научили в Париж за победата, спечелена предния ден от Дюморие, която спасяваше Франция, вратите на залата на манежа се отвориха и видяха да влизат бавно и тържествено, хвърляйки едни към други въпросителни погледи, 749-те членове, съставляващи новото събрание. От тези 749 членове 200 идваха от старото събрание. Националният конвент беше избран под ударите на септемврийските новини. На пръв поглед би могло да се повярва, че това ще е реакционно събрание. Дори нещо повече, бяха избрани множество благородници. Една съвсем демократична мисъл беше призовала слугите да гласуват. Някои от тях бяха избрали господарите. Впрочем, тези нови депутати бяха буржоа, лекари, адвокати, професори, заклети свещеници, книжовници, журналисти, търговци. Духът на тази маса беше неспокоен и развълнуван. Поне 500 от представителите не бяха нито жирондисти, нито монтаняри звезда. Събитията трябваше да определят мястото, което щяха да заемат в събранието. Звезда монтаняри, прозвище на якобинците, защото са заемали най-високите банки в събранието и конвента, от Фехре, Монтагне, планина. Мястото, което монтанярите са заемали в събранието, е известно с прозвището планината, Бел. Ред. Но всички те бяха единодушни в една двойна омраза. Омраза към септемврийските дни и омраза към депутацията на Париж, почти изцяло съставена от хора на комуната, която бе организирала тези ужасни дни. Би могло да се каже, че пролятата кръв течеше през залата и изолираше стотината монтаняри от останалите в събранието. Самият център, сякаш за да се отстрани от червения поток, се опираше надясно. Така че планината, да си спомним хората и да се върнем към събитията, които току-що се бяха случили, та, планината представляваше страховита гледка. Както казахме, на вътрешните редове беше цялата комуна. Над комуната беше онзи знаменит комитет по надзора, който беше организирал клането. Следваха, като една хидра с три глави, на най-високия връх на триъгълника, три ужасни лица, три силно характеризирани маски. Най-напред студеното и безстрастно лице на Робеспиер с пергаментова кожа, залепена за тясното му чело, с примигващи очи, скрити зад очилата му, с ръце, поставени на коленета и свити в юмруци, по примера на онези египетски фигури, издялани от най-твърдия от всички мрамори, от порфир, сфинкс, на когото единствено беше известна мисълта на революцията, но когото никой не се осмеляваше да пита. До него беше потресаващото лице на Дантон с изкривената му уста, с подвижната му маска, носеща отпечатъка на възвишена грозота, с баснословното му наполовина човешко, наполовина биче тяло, почти симпатичен въпреки всичко това, защото се чувстваше онова, което кара да потръпва тази плът, да избликва тази лава, биенето на това дълбоко патриотично сърце, широката ръка, която винаги се подчиняваше на първия си порив и се протягаше със същата лекота да порази един изправен неприятел или да вдигне паднал на земята враг. После, отстрани на тези две лица, толкова различни по изражение, зад тях и над тях се появяваше не човек, не е позволено на човешко създание да достигне до такава степен на грозота, а едно чудовище, една химера, едно смешно и зловещо видение – Марат. Марат с неговото бъкърено лице, налято с жлъчка и кръв, с наглите си заслепени очи, с широко разцепената уста, разположена сякаш за да хвърли или по-скоро да избълва ругателства, с неговия крив, суетен нос, вдишващ през разтворените си ноздри онзи полъх на популярността, който за него изпълваше каналите и се изкачваше като поток.
Марат, облечен като най-мръсния от неговите поклонници, с глава, пристегната с една кирлива кърпа, с неговите подковани с гвозда и обувки без стоки, а твърде често и без връзки, с панталона от дебело сукно, зацапан или по-скоро потопен в кал, ризата му, разтворена върху клещавата груд, с черната му вратовръзка, мръсна, омазнена и тясна, оставяща да се виждат отвратителните жили на врата му, които, зле свързани помежду си, го караха да навежда главата си наляво, неговите дебели и мръсни ръце, винаги заплашващи, винаги показващи и умруки в промеждутъците между заплахите рошещи мазните му коси. Цялото това съчетание на торс на гигант върху краката на джудже беше отвратително за гледане. Така че първият порив на всеки, който го видеше, беше да се обърне. Но погледът съвсем не се обръщаше толкова бързо, че да не прочете върху всичко това, 2 септември. И тогава оставаше прикован и уплашен, сякаш пред някоя нова глава на Медуза. Ето тримата мъже, които жирондистите обвиняваха, че се домогват до диктатура. Те, от своя страна, обвиняваха жирондистите в желание за федерализъм. Двама други мъже, които бяха свързани с различни интереси и убеждения в разказа, който сме подхванали, бяха седнали в двата противоположни края на това събрание, Био и Жилбер. Жилбер в десния край, между Ланжио и Нейкерсен, а Био в левия край, между Тюрьо и Кутон. Членовете на предишното законодателно събрание придружаваха конвента, те идваха, за да абдикират тържествено, да предадат пълномощията си в ръцете на своите наследници. Франсуа Дюньов Шато, последният председател на разпуснатото събрание, се качи на трибуната и взе думата. Представители на нацията, каза той, законодателното събрание прекрати дейността си. То предоставя управлението в ръцете ви. Целта на вашите усилия ще бъде да дадете на французите свободата, законите и мира. Свобода, без която французите вече не могат да живеят. Законите са най-здравата основа на свободата. Мирът е главната и единствена цел на войната. Свободата, законите, мирът, тези три думи са били издълбани от гърците над вратите на храма в Делфи. Вие ще ги отпечатате върху цялата земя на Франция. Законодателното събрание просъществува една година, като видя да стават огромни и ужасни събития, 20 юни 10 август, 2 и 3 септември. То оставяше Франция във война с две велики сили на север, с гражданска война в Вандая, дълг от 2 милиарда и 200 милиона в бонове и победата при Валми, спечелена предишния ден, но все още неизвестна на никого. Петион беше избран за председател Словации. Кондорсе, Брисо, Рабосен Етиен, Верньо, Камю и Ласурс бяха избрани за секретари, пет жирондисти от общо шестимата. Целият конвент, с изключение може би на 30-40 от членовете му, искаше република. Само че жирондистите бяха решили на едно свое събрание у госпожа Ролан, че няма да подлагат на обсъждане промени в управлението, докато не им дойде времето, сиреч когато те се докопат до изпълнителните комисии и комисията по конституцията. Но на 20 септември, в самия ден на победата при Валми, други борци започнаха една битка, която беше не по-малко решителна. Сен-Жюст, Лекиньо, Панис, Биоварен, Колода Ербоа и няколко други членове на бъдещото събрание вечеряха в Пале Роял. Те решиха да хвърлят от следващия ден думата република на своите врагове. Ако се надигнат, каза Сен-Жюст, те са загубени, защото ние ще сме я произнесли първи. Ако се отдръпнат, пак са загубени, защото, противопоставяйки се на това желание на народа, те ще бъдат удавени в непопулярността, която ще струпаме върху техните глави. Колода Ербоа се зае с проекторезолюцията. Така че едва Франсуа Дюньов Шато предаде пълномощията на бившото събрание на новото, когато Колода Ербоа поиска думата. Тя му беше дадена. Той се качи на трибуната. Паролата беше дадена за нетърпеливите. Граждани представители, каза той, предлагам това, първият декрет на току-що събралото се събрание да бъде за ликвидирането на монархията. При тези думи в залата и по трибуните се надигнаха страхотни овации. Двамина добре известни републиканци се противопоставиха, Базири Кинет. Те искаха да бъде чуто желанието на народа. Желанието на народа ли? Защо? Попита едно бедно селско кюре. За какво трябва да се обсъжда, когато всички са съгласни? В морална категория кралете са онова, което са чудовищата в физическата. Дворовете са работилница за всички престъпления. Историята на кралете е мартиролог, звезда на нациите. Звезда мартиролог, сборник от жития на светци мъченици, Бел.
Пръв. Попитаха кой е човекът, който току-що разказа така накратко, но енергично историята на монархията. Малцина знаеха името му, той се наричаше Грегор. Жирондистите почувстваха нанесения им удар, те бяха повлечени от монтаньярите. Да съставим декрета, докато продължава заседанието? Извика от място Дюко, приятел и ученик на Вернио. Декретът няма нужда от мотивировка. След като се пръсна светлината от 10 август, мотивировката на вашия декрет за ликвидиране на монархията ще бъде историята на престъпленията на Луи 16 Римско. И така равновесието беше възстановено, монтаньярите поискаха ликвидиране на монархията, но жирондистите поискаха установяването на република. Републиката не беше постановена, тя беше гласувана с овации. Хвърляха се не само в бъдещето, за да избягат от миналото, но и в непознатото от омраза към познатото. Провъзгласяването на републиката отговаряше на една голяма нужда на народа, тъй като освещаваше дългата борба, която народът бе водил от времето на общините. Това беше опрощаване на Жакерията звезда, на Майотените звезда звезда, на Лигата, на Фрондата звезда звезда звезда, на Революцията. Това беше увенчаването на тълпата в ущърп на монархията. Звезда Жакерия, селско антифеодално въстание в Франция през 1358 година. Бел. Прев. Звезда звезда въоръжени с майлец, дървени чукове, били хората от народа на Париж, разбунтували се срещу управлението на чичовците на Шарл VI Римско 1381 година. Бел. Фехре. Ист. Звезда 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 Фронда, обществено движение в Франция срещу управлението на Мазарини. Минава през две фази, парламентарна Фронда 1648-1649 и Фронда на принцовете 1650-1653. Главна сила в Фрондата са селяните. Аристокрацията се опитва да използва Фрондата в борбата за децентрализация на кралската власт, потушена с жестоки репресии, бел. Ред. Дотолкова всеки гражданин задиша свободно, че би могло да се каже, че са свалили от гърдите на всеки го тежестта на трона. Часовете на иллюзията бяха кратки, но великолепни. Помислиха, че обявявайки република, ще осветят революцията. Няма значение. Бяха направили нещо велико, което щеше да разтърси света за повече от век. Истинските републиканци, поне най-чистите, онези, които искаха република, освободена от престъпления, онези, които на следващия ден щяха да се сблъскат фронтално с триумвирата Дантон, Робеспиер и Марат, жирондистите бяха на върха на радостта си. Републиката означаваше осъществяването на най-скъпото им пожелание. Благодарение на нея щяха да открият под развалините на 20 века човешкото управление. Франция беше Атина при Франсуа I Римско и Луи 14 Римско. С тях щеше да стане Спарта. Това беше една красива, една възвишена мечта. Така че вечерта се събраха на банкет при министър Ролан. Там се намираха Вернио, Гаде, Луве, Петион, Боайе фон Фред, Барбаро, Жансоне, Гранжньов, Кондорсе, онези са трапезници, които трябваше преди една година да се съберат на друг банкет, още по-тържествен от този. Но в този момент всеки обръщаше гръб на утрешния ден, затваряше очи за бъдещето, пускаше доброволно завесата към непознатия океан, в който навлизаха и в който чуваха да реве онази бездна, която подобно на Майлстриом от скандинавските саги звезда, трябваше да погълне ако не кораба, то поне пилотите и моряците. Звезда Едите, Бел. Фехре. Ист. Старата и новата Еда са своеобразни сборници на скандинавското устно творчество, сагите, Бел. Прев. Мисълта беше хрумнала на всички, тя беше приела форма, облик, тяло. Тя беше там, пред очите им, младата република излизаше въоръжена с шлем и пика като Минерва звезда. Какво повече можеха да искат? Звезда Минерва, римската богиня на мъдростта, съответстваща на елинската Атина Палада, Бел. Прев. По време на двата часа на тържествената обща вечеря имаше обмен на възвишени мисли, зад които се обединяваха от велика преданост същите тези хора, които говореха за живота си като за нещо, което повече не им принадлежи, а принадлежи на нацията. Те си запазваха честта, това беше всичко, в случай на нужда щяха да изоставят славата. Имаше и такива, които в лудежкото опиянение на младежките си мечти виждаха да се отварят пред тях онези безкрайни лазурни хоризонти, които се намират само в сънищата. Това бяха младите,
пламенните, онези, които бяха навлезли едва вчера в тази борба, най-изнервяща от всички, борбата от трибуната, това бяха Барбаро, Ребески, Дюко, Боа и Ефанфред. Имаше и други, които се спираха по средата на пътя и събираха силите, за да изминат останалата му част. Това бяха онези, които се бяха огънали в трудните дни на законодателното събрание, Гаде, Жансоне, Гранжньов и Верньо. Но да се върнем на вечерята. Почти в момента, когато Верньо произнасяше тост и сътрапезниците му отвръщаха звика «Да живее републиката!», от все сърце, срещу тампъл изсвириха тръби и настана пълна тишина. Тогава от стаите си, чието прозорци бяха отворени, кралят и кралицата можаха да чуят един общинар, който с твърд, силен и звучен глас обяви ликвидирането на монархията и основаването на републиката. 174. Легендата за краля мъченик. Можахте да видите с какво безпристрастие, възприемайки формата на романа, ние поднесохме пред очите на читателя онова, което беше ужасно, жестоко, добро, красиво, велико, кръвожадно и долно у хората и събитията, които се редуваха. Днес хората, за които говорим, са мъртви. Единствено събитията, обезсмъртени от историята, събитията, които не умират, остават. Е, добре, ние можем да призовем от гроба всички онези трупове, които лежат там и които са мъртви, изпълнили дните на живота си. Ние можем да кажем на Мирабо, трибуне, стани, на Луи 16 Римско, мъченико, стенете. Ние можем да кажем, стенете всички вие, които се наричате Фавраз, Лафайет, Баи, Фурния Американеца, Жордан Куптет, Майер, Тероан Дюмерикур, Барнаф, Буие, Гамен, Петион, Манюел, Дантон, Робеспиер, Марат, Верньо, Дюмурие, Мария Антуанета, госпожа Кампан, Барбаро, Ролан, госпожа Ролан, крал, кралица, работник, трибуни, генерали, колячи, публицисти, стенете. И кажете дали не съм ви представил на моето поколение, на народа, на величията, на жените най-вече, сиреч на майките на нашите синове, които искам да науча на история, кой би могъл да се похвали, че знае всички ваши тайни, поне такива, каквито съм ви видял. За събитията, стоящи все още от двете страни на изминатия от нас път, можем да кажем, велики светъл ден на 14 юли, мрачни и заплашителни нощи на 5 и 6 октомври, кървава буре на Марсово поле, където барутът се смеси с мълнията и гърмът на оръдието стътена на гръмотевицата, пророческо нахлуване от 20 юни и ужасната победа от 10 август, отвратителни спомени от 2 и 3 септември. Добре ли ви разказах? Излагах ли съзнателно? Търсих ли абсурда във вас или начин да ви оклеветя? И хората, и събитията ще отговорят. Ти търсеше истината без омраза, без страст. Ти мислеше, че я казваш, когато не я казваше. Ти остана верен на цялата слава на миналото, нечувствителен към заслепението на настоящето, вярващ във всички обещания на бъдещето, така че бъди простен, ако не похвален. Е, добре, това, което направихме, ако не като избран съдия, то като безпристрастен разказвач, ще го правим до края. И всяка крачка ни приближава бързо до този край. Ние се търкаляме по склона на събитията и има малко въпроси, на които да се спрем от 21 септември, денят на смъртта на монархията, до 21 януари, денят на смъртта на краля. Чухме обявяването на републиката, извършено под прозорците на кралския затвор от силния глас на общинаря Любен, и това провъзгласяване ни доведе обратно в тампъл. Нека се върнем в мрачната постройка, затворила в себе си един крал, станал човек, една кралица, останала кралица, една девица, която ще бъде мъченица, и две деца, невинни поради възрастта си, ако не по рождение. Кралят беше в тампъл. Как се беше стигнало до там? Бяха ли искали поначало да му устроят срамния затвор, в който беше? Не. Най-напред Петион имаше идеята да го преведат в центъра на Франция, да му дадат шамбори да се отнасят към него като към крал-безделник. Да предположим, че всички владетели в Европа наложиха мълчание на своите министри, на своите генерали, на своите манифести и се задоволяваха да гледат какво става в Франция, без да искат да се намесват във вътрешната политика на французите, това сваляне от престола на 10 август, това затворено съществувание в един хубав дворец, на място с хубав климат, посред онова, което наричат градината на Франция, нямаше да бъде твърде жестоко наказание за човека, който изкупваше не само своите грехове, но и тези на Луи 15 Римско и Луи 14 Римско. Вандая току-що се беше надигнала, възразиха, че може да дойде помощ от към Луара.
Доводът изглеждаше достатъчен, отказаха се от Шамбор. Законодателното събрание посочи Люксембург. Люксембург, флорентинският дворец на Мария де Медичи, със своята осамотеност и своите градини, граничещи с тези на Тюилери, беше не по-малко подходяща резиденция за един свален крал от Шамбор. Възразиха, че мазетата на двореца са свързани с катакомбите. Може би това беше само претекст от страна на комуната, която искаше да държи краля във властта си, но беше правдоподобен претекст. Така че комуната гласува за Тампъл. Под това тя разбираше не колата на Тампъл, а двореца Тампъл, бившата командария на водачите на ордена, един от увеселителните домове на граф де Арто. В момента на преместването, дори по-късно, когато Петион отведе кралското семейство в двореца, когато то беше настанено, когато Луи 16 Римско даваше своите нареждания по настаняването, комуната денонсира решението си и Манюел беше изпратен, за да промени за последен път решението на общината и да замени двореца с кулата. Манюел пристигна, проучи мястото, предназначено за жилище на Луи 16 Римско и Мария Антуанета, и слезе съвсем засрамен. Кулата беше необитаема, единственият обитател бе само нещо като портиер, предлагаща съвсем недостатъчно място с тесни стаи, нечисти и пълни с паразити легла. Има в това нещо повече от онази съдба, тежаща на домиращите родове, отколкото от подлия предумисъл от страна на съдиите. Националното събрание, от своя страна, изобщо не се пазари за разходите по прехраната на краля. Кралят ядеше много. Ние изобщо не го упрекваме в това, в темперамента на бурбоните е да са лакоми. Но кралят всъщност се хранеше зле. Той яде с голям апетит, докато в Тюилери се колеха. Не само по време на процеса съдиите го упрекваха за това ненавременно ядене, но освен това, което е по-тежко, историята, непримиримата история, го регистрира по същия начин в своите архиви. Така че Националното събрание отпусна 500 000 ливри за разходи по прехраната на краля. За 4-те месеца, през които кралят остана в Тампъл, разходите бяха 40 000 ливри, 10 000 франка на месец или 330 франка на ден. Луи 16 Римско имаше в Тампъл 3 прислужници и 13 служители по прехраната. Вечерята му се състоеше всеки ден от 4 предястия, 2 печени, всяко от 3 парчета, 4 леки ястия, 3 компота, 3 чинии с плодове, малка бутилка бордо, малка бутилка малвазия и малка бутилка мадайра. Само той и синът му пиеха вино. Кралицата и принцесите пиеха само вода. Откъм материалната страна кралят не беше за оплакване. Но нещата, които основно му липсваха, бяха въздухът, упражненията, слънцето и сянката. Свикнал да ходи на лов в Компиен и Рамбуе, в парковете на Версай и големия Трианон, Луи 16 Римско се оказа ограничен изведнъж не в един двор, не в една градина, дори не в една алея, а в един сух и гол терен с 4 парчета пожълтяла морава и няколко хилави дръвчета, повехнали и обезлистени от есенния вятър. Там всеки ден в 2 часа се разхождаха кралят и семейството му. Ние се мамим, там всеки ден разхождаха краля и семейството му. Това беше нечувано, жестоко, зверско, но по-малко зверско и по-малко жестоко, отколкото подземията на инквизицията в Мадрид, оловните килии на съвета на десетимата в Венеция, от карцерите на Шпилберг. Запомнете добре, че ние не извиняваме комуната повече, отколкото извиняваме кралете. Ние само казваме, че Тампъл беше една ужасна, фатална, глупава репресалия звезда, тъй като съдът се превръщаше в гонение, а виновният – в мъченик. Звезда репресалия, принудителни действия на една държава в отговор на неправомерни действия на друга. Могат да бъдат без употреба на въоръжена сила ембарго, скъсване на дипломатически отношения и други. И с употреба на въоръжена сила окупация, бомбардировки и други. Бел. Ред. А сега, какъв беше обликът на различните персонажи, които сме се заели да проследим в основните фази от живота им? Кралят, с късогледите си очи, с провисналите си бузи, с тежката си отмерена походка приличаше на някой добър арендатор, поразен от някое нещастие на съдбата. Меланхолията му беше меланхолия на земеделеца, на когото някоя буря бе изгорила плевните или градушка и повалила житата му. Държането на кралицата беше както винаги строго, високомерно, в най-висша степен предизвикателно. Във времената на своето величие Мария Антуанета бе внушавала любов. В дните на падението си тя вдъхновяваше предаността, но не и състраданието.
Състраданието се поражда от симпатия, а кралицата изобщо не беше симпатична. Госпожа Елизабет с бялата си рокля, символизираща чистотата на душата и тялото й, с русите си коси, станали още по-хубави, откакто бяха принудени да се развяват без пудра, госпожа Елизабет с синята панделка на бонето и на талията си, приличаше на ангел-хранител на цялото семейство. Принцесата, въпреки възрастта си, не беше интересна. Изцяло австрийка като майка си, изцяло приличаща на Мария Терезия и Мария Антуанета, в погледа й вече личаха презрението и гордостта на кралските родове и на грабливите птици. Малкият дофин с златните си коси, с белия си малко болезнен цвят на лицето предизвикваше интерес. При все това в сините му очи имаше нещо строго и твърдо и понякога изразът на лицето му беше над този, присъщ на възрастта му. Той разбираше всичко, следваше всички указания, които майка му даваше само с поглед, и проявяваше лукавството на детската политика, което понякога изтръгваше сълзи дори от очите на самите палачи. Бедното дете трогна дори Шомет. Шомет, тази белка с заострена муцуна, тази очилата белка. Ще накарам да му дадат образование, казваше бившият прокурорски писар на господин Юе, камериера на краля, но ще трябва да го отделим от семейството му, за да загуби представа за сана си. Комуната беше едновременно жестока и непредпазлива, жестока, обсипвайки кралското семейство с лошо отношение, с притеснения и дори обиди, и непредпазлива, оставяйки да ги видят слаби, смазани и затворени. Всеки ден тя изпращаше нови пазачи в Тампъл от името на общинарите. Те влизаха като ожесточени врагове на краля и кралицата, излизаха като неприятели на Мария Антуанета, но почти всички съжаляваха краля, съжаляваха децата и прославяха госпожа Елизабет. Наистина, какво виждаха в Тампъл вместо вълк, вълчица и вълчета? Едно добро семейство на буржоа, една горделива майка, нещо като Елмира, която дори не страдаше, че докосват полите на роклята й. Но от тираннито следа. Как минаваше денят на цялото семейство? Ще го разкажем според Клери. Но по-напред да хвърлим едно око на затвора. После ще разкажем за затворниците. Кралят беше затворен в малката кула, която беше долепена до голямата, без вътрешна връзка. Тя образуваше едно дълго каре, оградено от две кулички. В едната от тези купички имаше малка стълба, която тръгваше от първия етаж и по една галерия водеше до терасата. В другата бяха кабинетите, които бяха свързани с всеки етаж на кулата. Тялото на постройката имаше 4 етажа. Първият се състоеше от преддверие, трапезария и от един кабинет в куличката. Вторият етаж беше разделен почти по същия начин. Най-голямата стая служеше за спалня на кралицата и дофина. Втората, отделена от първата с едно малко и много тъмно преддверие, беше заета от принцесата и госпожа Елизабет. Трябваше да се премине през тази стая, за да се стигне до стаичката в кулата и тази стаичка не беше нищо друго, освен онова, което англичаните наричат Уолтер Клозът звезда и беше обща за кралското семейство, общинските служители и войниците. Звезда Уолтер Клозът Анго. Туалетна, Бел. Прев. Кралят живееше на третия етаж, където имаше същия брой стаи. Той спеше в голямата стая. Стаичката в малката куличка му служеше като кабинет за четене. Отстрани имаше една кухня, пред която тъмна стая, която в първите дни, преди да бъдат разделени от краля, обитаваха господата Шами и Юе, която беше запечатена след заминаването на господин Юе. Четвъртият етаж беше затворен. Мецанинът беше предоставен за кухни, които не се използваха. А сега, как живееше кралското семейство в това тясно пространство, наполовина апартамент, наполовина затвор? Ще ви кажем. Кралят ставаше по навик в 6 часа сутринта. Той се бръснеше сам. Клери го вчесваше и го обличаше. После, веднага след като бъдеше облечен и вчесан, той минаваше в кабинета си за четене, сиреч в библиотеката на архивите на Малтийския орден, която съдържаше 1500 или 1600 тома. Един ден, като си търсеше книги, кралят показа с пръст на господин Юе съчиненията на Волтер Русо. После добави тихо. Вижте, това са онези двама души, които погубиха Франция. Влизайки там, Луи 16 Римско падаше на колене и се молеше в продължение на 5-6 минути, после четеше или работеше до 9 часа. През това време Клери управяше стаята на краля, приготвяше закуската и слизаше при кралицата. Останал сам,
Кралят сядаше и се забавляваше да превежда или Вергилий, или одите на Хорации, за да продължи обучението на дофина, той самият се беше заел с латинския. Тази стая беше много малка. Вратата оставаше винаги отворена, общинарят стоеше в спалнята и през отворената врата гледаше какво прави кралят. Кралицата не отваряше вратата си освен при идването на клери, за да не може поради затворената врата общинарят да влиза при нея. Тогава клери вчесваше косите на малкия принц, привеждаше в ред туалета на кралицата и минаваше в стаята на принцесата и госпожа Елизабет, за да им окаже същата услуга. Моментът на туалета беше едновременно кратък и скъпоценен, защото беше онзи, в който клери можеше да съобщи на кралицата и принцесите това, което беше научил. Един знак, който им правеше, означаваше, че има нещо да им казва. Тогава кралицата или някоя от принцесите заговаряха общинаря и клери се възползваше от невниманието му, за да подшушне бързо онова, което имаше да казва. В 9 часа кралицата, двете деца и госпожа Елизабет се качваха при краля, където се сервираше закуската. По време на десерта клери управяше стаите на кралицата и принцесите. Един човек на име Тизон и неговата жена бяха придадени към клери, под предлог да му помагат в прислужването, а в действителност, за да шпионират кралското семейство и дори общинарите. Съпругът, бивш служител при бариерите, беше кораф и зъл старец, неспособен на никаква проява на човещина. Съпругата, жена, чрез любовта, която изпитваше към дъщеря си, подтиквана от тази любов до там, че разделена от дъщеря си, в надеждата си да види отново детето си, доносничеше за кралицата звезда. Звезда виж романа Рицарят на Мезон Руж, който представлява продължение на графиня Дюшарни, Бел. Афт. В 10 часа сутринта кралят слизаше в стаята на кралицата и там прекарваше деня. Там той се занимаваше почти изключително с образованието на дофина, карайки го да повтаря някои пасажи от Корне и Расин, даваше му урок по география или го караше да чертае и копира карти. От 3 години Франция беше разделена на департаменти и в частност това беше географията, която кралят преподаваше на сина си. От своя страна, кралицата се занимаваше с обучението на принцесата, което понякога прекъсваше, за да се отдаде на дълбок и мрачен размисъл. Когато това се случеше, принцесата я оставяше изцяло да потъне в неизвестната си мъка, която поне беше благословена със сълзи. Принцесата се отдалечаваше на пръсти, правейки знак на брат си да пази тишина. Кралицата оставаше повече или по-малко време погълната от своите размисли, после една сълза се появяваше на клепача й, плъзваше се по дължината на бузата й, падаше върху пожълтялата й ръка, която беше придобила цвят на слонова кост и тогава почти винаги бедната затворничка, свободна за миг в огромните владения на мисълта, в безграничните полета на спомените, рязко се отърсваше от мислите си и като се огледаше около себе си, се връщаше с наведена глава и разбито сърце обратно в затвора си. На обед трите принцеси влизаха при госпожа Елизабет, за да сменят утринните си туалети. Този миг свенливостта на комуната беше запазила за осамотението, нито един общинар не присъстваше. В 1 часа, когато времето позволяваше, караха кралското семейство да слезе в градината. 4 общински служители и един командир на легион от Националната гвардия го придружаваха или по-скоро го надзираваха. Понеже в Тампъл имаше известен брой работници, заети с разрушаването на къщите и с издигането на нови стени, затворниците можеха да използват само една част от алеята с кестеновите дървета. Клери присъстваше на тези разходки. Той правеше физически упражнения с малкия принц, карайки го да играе било с топка, било с малък диск за хвърляне. В 2 часа се качваха обратно в двора. Клери сервираше обяда. И всеки ден в този час Сантер идваше в Тампъл, придружен от 2 адютанти. Той обискираше старателно 2 апартамента на краля и кралицата. Понякога кралят се обръщаше с понякоя дума към него. Кралицата – никога. Тя беше забравила 20 юни и онова, което дължеше на този човек. След обяда слизаха обратно на първия етаж. Кралят изиграваше една игра на пикет или табла с кралицата или с сестра си. Клери на свой ред обядваше. В 4 часа кралят се настаняваше за следобедна почивка върху едно канапе или в един голям фотьол. Тогава наставаше най-дълбоко мълчание, принцесите вземаха по някоя книга или ръкоделието си и всеки оставаше неподвижен, дори и малкият дофин. Луи 16 Римско преминаваше почти без преход от будно състояние към сън.
Както казахме, физическите нужди имаха тиранична власт над него. При събуждането му отново подхващаха разговора. Повикваха Клери, който никога не беше много далече, и Клери преподаваше на малкия дофин урока му по писане. Когато урокът свършеше, той отвеждаше малкия принц в стаята на госпожа Елизабет и го караше да играе с топка или на волан звезда. Звезда волан, игра с ракети и перо, подобна на днешния бадминтон, бел. Прев. Когато дойдеше вечерта, цялото кралско семейство се събираше около една маса. Кралицата четеше на висок глас, за да забавлява или да поучи децата. Госпожа Елизабет сменяше кралицата, когато тя беше уморена. Четенето продължаваше до 8 часа. В 8 часа малкият принц вечеряше в стаята на госпожа Елизабет, кралското семейство присъстваше на тази вечеря, по време на която кралят вземаше подшитите екземпляри на Меркюр дьо Франс, които беше намерил в библиотеката и даваше на децата гатанки и шаради за отгатване. След вечерята на дофина кралицата караше сина си да произнесе следната молитва. Боже всемогъщи, който ме създадохте и изкупихте греховете ми, обожавам ви. Съхранете дните на краля, моят баща и тези на моето семейство. Закриляйте ни от нашите врагове. Дайте на госпожа дьо Турзел силите, от които има нужда, за да понесе онова, което изтърпява заради нас. После Клери събличаше дофина и го слагаше да си легне, а при него оставаше едната от двете принцеси, докато заспи. Всяка вечер в този час минаваше един разносвач на вестници и извикваше новините от деня. Клери заставаше на посия и предаваше на краля думите на викащия. В 9 часа кралят на свой ред вечеряше. Клери донасяше на табла вечерята на принцесата, която бдеше при дофина. След като приключеше сяденето, кралят се връщаше в стаята на кралицата, правейки както на нея, така и на сестра си знак с ръка за с Богом, прегръщаше децата, прибираше се в стаята си и се оттегляше в библиотеката, където четеше до полунощ. От своя страна, принцесите се заключваха в стаите си. Един от общинарите оставаше в малката стаичка, която разделяше двете стаи. Другият следваше краля. Тогава Клери поставяше леглото си до това на краля. Но за да си легне, Луи 16 Римско чакаше да се качи новият общинар, за да разбере кой е и дали вече го е виждал. Общинарите се сменяха в 11 часа сутринта, в 5 часа вечерта и в полунощ. Този начин на живот продължи без промяна, докато кралят остана в малката кола, сиреч до 30 септември. Както се вижда, положението беше тъжно и толкова по-достойно за състрадание, защото беше понасяно достойно. Дори и най-враждебно настроените се смекчаваха при тази гледка. Те идваха, за да бдят над един гнусен тиран, който бе съсипал Франция, клал французите и повикал чужденците, над една кралица, която бе обединила похотливостта на Месалина с разпасеността на Екатерина II Римско. Но те попадаха на един добродушен човечец, облечен в сиво, когато бъркаха с камериера му, който хапваше добре, пиеше добре, спеше добре, играеше на табла и пикет, показваше по-латински и география на сина си и разгадаваше шаради с децата си. Една несъмнено горда и надменна жена, но достойна, тиха, смирена и все още хубава, учеща дъщеря си на бродерия, сина си на молитви, говореща кротко на прислужниците и наричаща един камериер приятелю. Първите мигове бяха мигове на омраза, всеки един от хората, идващи с чувства на неприязан и отмъстителност, започваше с това, че даваше израз на тези чувства. После, малко по малко, се умилостивяваше. Тръгнал сутринта от дома си, заплашващ издигната глава, вечерта се прибираше натъжен, с наведена глава. Жена му го очакваше с любопитство. «А, това си ти?» Провикваше се тя. «Да», отговаряше лаконично той. «Е, какво, видя ли тирана?» «Видях го. Много свиреп вид ли има?» «Прилича на рентиер от Маре». «Какво прави?» «Без нея. Проклина републиката. Той». «Той прекарва времето си, като учи децата си, преподава им латински, играе пикет с сестра си и разгадава шаради, за да забавлява жена си. Значи този нещастник няма угризения». «Видях го да се храни, ядеше като човек с спокойна съвест. Видях го да спи и гарантирам, че няма кошмари». И жената на свой ред се замисляше. «Но, тогава, значи, казваше тя, той не е толкова жесток и толкова виновен, колкото разправят. Не знам дали е виновен, убеден съм, че не е жесток. Но съм съвсем сигурен, че е нещастен. Бедният човек», казваше жената.
Ето това се случваше, колкото повече комуната унижаваше своя затворник и показваше, че той общо взето не е нищо повече от човек като всеки друг, толкова повече другите хора изпитваха състрадание към онзи, когато признаваха за подобен на себе си. Това състрадание се изразяваше понякога директно към самия крал, към дофина, към клери. Един ден един каменоделец беше заед да направи дупки в стената на преддверието, за да се поставят огромни резета. Докато работникът обядваше, дофинът се забавляваше да си играе с сечивата му. Тогава кралят взе от ръцете на детето чука и длетото, показвайки му, той, опитният ключар, по какъв начин трябва да си служи с тях. От ъгъла, в който беше седнал и където похапваше своето парче хляб с сирене, зидарят с очудване гледаше какво става. Той не беше станал пред краля и пред принца, той стана пред мъжа и пред детето. После, като се приближи с все още пълна уста, но с шапка в ръка, каза на краля. Е, добре, когато излезете от тази кола, ще можете да се хвалите, че със собствените си ръце сте работили за вашия собствен затвор. А, кога и как ще изляза? Отвърна кралят. Дофинът започна да плаче. Работникът обърса една сълза. Кралят остави чука и длетото да паднат и се прибра в стаята си, където дълго време се разхождаше с големи крачки. Друг ден един часовой се качваше, както обикновено, на стража пред вратата на кралицата. Той беше човек от предградията, облечен просташки, но все пак чисто. Клери беше сам в стаята и четеше. Часовоят го наблюдаваше с най-голямо внимание. След миг Клери, повикан другаде по служба, стана и поиска да излезе. Но часовоят, отдавайки почест, стих, боязлив и почти треперещ глас, каза. Не може да минете. Защо така? Попита Клери. Защото имам нареждане да ви държа под око. Мен ли? Каза Клери. Съвсем сигурно е, че се лъжете. Вие не сте ли кралят? Значи вие не познавате краля. Никога не съм го виждал, господине. И ако трябва да го кажа, за да го видя, бих предпочел това да стане другаде, а не тук. Говорете по-тихо. Каза Клери. После му показа една врата и добави. Ще вляза в тази стая и вие ще видите краля, той е седнал до една маса и чете. Клери влезе и каза на краля какво се беше случило току-що. Тогава кралят стана и се разходи от едната до другата стая, за да може добрият човек да го разгледа спокойно. Така че без изобщо да се усъмни, че кралят само заради него е станал, човекът от предградията каза на Клери. Ах, господине, колко е добър кралят! Колкото до мен, не мога да повярвам, че е причинил всички онези злини, за които разправят. Друг часовой, поставен в края на онази алея, която служеше за разходка на кралското семейство, един ден даде на знаменитите затворници да разберат, че има да им съобщи някои сведения. При първата обиколка от разходката никой не даде вид, че обръща внимание на знаците му. Но при втората обиколка госпожа Елизабет се приближи до часовоя, за да види дали той ще я заговори. За нещастие било от страх, било от уважение, този млад човек, който беше с забележителна фигура, остана безмълвен. Само две сълзи потекоха от очите му и с пръст той посочи един куп развалини, където вероятно имаше скрито писмо. Под предлог, че търси плоски камъчета за малкия принц между камъните Клери започна да тършува в развалините. Но общинарите несъмнено отгатнаха какво търси, наредиха му да се отдръпне и под страх, че ще го разделят с краля, му забраниха да разговаря въобще с часовите. Все пак не всички от тези, които се приближаваха до затворниците в Тампъл, показваха същите чувства на почтителност и състрадание. При мнозина омразата и отмъстителността бяха така дълбоко вкоренени, че това зрелище на кралското нещастие, понасяно с буржуазна добродетел, не можеше да ги впечатли, и понякога кралят и кралицата трябваше да понасят простащини, ругатни, дори оскърбления. Общинарят, който бе дежурен при краля и бе учител по английски, наречен Джеймс, се беше залепил за краля като негова сянка и не се отделяше. Кралят влезе в кабинета си за четене, общинарят влезе и се настани до него. Господине, каза тогава кралят с обичайната си благост, вашите колеги имат навика да ме оставят сам в тази стая, като се има предвид, че вратата е винаги отворена и не мога да им обягна от погледа. Моите колеги, отвърна Джеймс, постъпват по-своему, аз, по-моему. Забележете, ако обичате, господине, подхвана кралят, че стаята е толкова малка, че е невъзможно да останем двамата.
Тогава минете в някоя по-голяма, отвърна грубиянски общинарят. Без да каже нищо, кралят стана и премина в спалнята си, където учителят по-английски го последва и продължи да му досажда, докато го смениха. Една сутрин кралят взе общинаря, който беше на стража, за онзи, когато беше видял вечерта, както казахме, имаха обичай да сменят общинарите в полунощ. Той отиде при него и му каза съчувствено. Ах, господине, съжалявам, че са забравили да ви сменят. Какво искате да кажете? Грубо попита общинарят. Искам да кажа, че би трябвало да сте уморен. Господине, отвърна този човек, който се наричаше Мьонье, идвам тук, за да надзиравам онова, което вършите, а не вие да се занимавате с онова, което аз върша. После, като нахлупи шапката на главата си, добави. Никой няма право да ми се меси, а вие по-малко от всеки друг. На свой ред и кралицата веднъж се осмели да заговори един от общинарите. В кой квартал живеете, господине? Попита тя един от онези хора, които присъстваха на обеда й. В родината. Отвърна гордо този. Но, струва ми се, подхвана кралицата, че родината е Франция. Освен частта, заета от неприятеля, когато вие повикахте. Някои от комисарите не говореха никога с краля, кралицата, принцесите или малкия принц, без да добавят някой непристоен епитет или просташка псувня. Един ден един общинар на име Тюрла каза на клери достатъчно високо, за да не пропусне кралят нито дума от заплахата. Ако палачът не гилотинира това свето семейство, то аз самият ще го гилотинирам. Излизайки на разходка, кралят и семейството му трябваше да преминат пред голям брой часови, повечето от които бяха разположени във вътрешността на малката кула. Когато минаваха командирите на легиони и общинарите, часовите им отдаваха почест. Но когато на свой ред кралят минеше пред тях, те поставяха пушките при нозе или обръщаха гърба си. Така стояха нещата и спазачите отвън, разположени в подножието на кулата, когато кралят минаваше, те предпочитаха да си сложат шапките и да седнат. Но едва щом затворниците отминеха, те ставаха и сваляха шапките си. Оскърбителите отиваха и по-далеч, един ден часовоят, недоволен от това, че само трябва да отдаде почест пред общинарите и офицерите, а не пред краля, написа от вътрешната страна на вратата на затвора. Гилотината е неизменна и очаква тирана Луи 16 Римско. Това беше ново изобретение, което имаше голям успех. Така че часовоят намери подражатели, скоро всички стени на Тампъл и в частност онази на стълбата, по която слизаше и се качваше кралското семейство, бяха покрити с надписи от рода на тези. Госпожа Вето ще си плати. Ще успеем да поставим дебелото прасе на диета. Долу червената лента звезда. Звезда лентата на ордена Свети Луи, Бел. Ред. Трябва да издушим малките вълчета. Други надписи, като пояснението под една драсканица, обясняваха заплашителната рисунка. Една от тези рисунки представляваше човек на бесилка. Под нея бяха изписани следните думи. Луи си прави въздушна баня. Но най-ожесточените мъчители бяха двама сътрапезници от Тампъл. Единият беше обощарят Симон, а другият – сапьорът Роше. Симон работеше по съвместителство, той беше не само обощар, но и общинар. Не само общинар, но и един от шестимата комисари, натоварени да надзирават работите и разходите на Тампъл. В това си тройно качество той изобщо не напускаше кулата. Този човек, станал известен с жестокостите си спрямо сина на краля, беше олицетворение на оскърблението. Всеки път, когато се появеше пред затворниците, им нанасяше нова обида. Ако камериерът поискаше нещо от името на краля, той казваше. Хайде, нека капе поиска наведнъж всичко, от което има нужда. Нямам желание да си правя труда да се качвам втори път заради него. Роше му беше лика-прилика. При все това не беше лош човек, на 10 август при вратата на Националното събрание той беше този, който взе малкия дофин на ръце и го постави на бюрото на председателя. От седлар, какъвто беше, Роше стана офицер от армията на Сантер, а след това портиер на кулата на Тампъл. Обикновено ходеше облечен в униформата на сапьор с брада и дълги мустаци, с черен вълнен калпак на главата, широка сабя на хълбука и колан на кръста, на който висеше връзка ключове. Той беше поставен там от Манюел, по-скоро за да бди над краля и над кралицата, по-скоро да пречи да им бъде сторено зло, отколкото сам той да им го причинява.
Той приличаше на дете, на което са поверили да пази клетка с птици, нареждайки му да бди някой да не ги измъчва, и което се забавлява, като им скубе перата. Когато кралят поискаше да излезе, Роше беше този, който се явяваше на вратата. Но не отваряше, без кралят да е почакал доста, раздрънквайки, докато кралят чакаше, една голяма връзка ключове. После издърпваше с трясък резетата. След като издърпаше резетата, слизаше стремително и се настаняваше близо до последната врата с лула в устата. След това при преминаването на всеки от членовете на кралското семейство и особено на жените им издухваше по един облак дим под носа. Свидетели на тези достойни за презрение низости бяха националните гвардейци, които вместо да се противопоставят на тези притеснения, често си вземаха столове и сядаха като зрители на някой спектакъл. Това окуражаваше Роше, който вървеше навсякъде, разправяйки. Мария Антуанета се прави на горда. Но аз я принудих да се смири пред мен. Елизабет и малката ми правят реверанси въпреки волята си. Портичката е толкова ниска, че се налага да се навеждат пред мен. После добавяше. Всеки ден издухвам под носа на едната или на другата по един облак дим от лулата ми. Сестрата попита всички наши комисари, защо Роше винаги пуши. Изглежда, че това му харесва. Отвърнаха и те. Във всички големи изкупления, освен изтезанието за изтърпяване, се намира и човек, който кара осъдения да пие жлъчи оцет. За Луи 16 римско той се наричаше Роше или Симон. За Наполеон той се наричаше Хътсън Лоу звезда. Но също така, когато осъденият е понесъл наказанието си и мъченикът е завършил живота си, това са хората, които апоетизират изтезанието му, които правят свята смъртта му. Света Елена щеше ли да бъде Света Елена без тъмничаря в червена дреха? Тампъл щеше ли да бъде Тампъл без своя сапьор и своя обощар? Ето ги истинските персонажи на легендата. Те също по право принадлежат към дългите и мрачни народни приказки. Звезда известно е, че още през първите години от заточението си на Света Елена, императорът Наполеон непрестанно се оплаква на британския губернатор Хътсън Лоу от своето влошаващо се здраве. Наистина последното е нещо естествено, предвид ужасния климат на острова, където дизентерията и различните чревни и чернодробни възпаления са нещо обичайно по това време. През 1818 година, след неуспешен опит да го превърне в свой доносник, губернаторът Лоу изгонва от острова личния лекар на Наполеон, ирландецът Омира, на когото последният има пълно доверие. Научавайки за това, императорът тъжно отбелязва, смъртта ми наближава. Изглежда моите английски тъмничари смятат, че живея вече прекалено дълго, бел. Ред. Но колкото и нещастни да бяха затворниците, оставаше им една огромна утеха, те бяха събрани на едно място. Обаче комуната реши да раздели краля от семейството му. На 26 септември, 5 дни след като беше обявена републиката, Клери научи от един от общинарите, че апартаментът, който беше предназначен за краля в голямата кула, скоро ще бъде готов. Изпълнен с мъка, Клери предаде тази тъжна новина на своя господар. Но той с обичайната си смелост каза: «Опитайте да научите предварително деня на тази мъчителна раздяла и ми го съобщете». За нещастие Клери не научи нищо повече и не можа да каже нищо на краля. На 29-ти, в 10 часа сутринта, шестима общинари влязоха в стаята на кралицата в момента, когато цялото семейство се беше събрало. Те идваха, носейки решение на комуната да се отнемат на затворниците хартията, мастилото, перата и моливите. Беше извършено претърсване не само на стаите, но и на самите затворници. Когато имате нужда от нещо, каза онзи, който носеше решението и който се наричаше Шарбоние, вашият камериер ще слезе и ще запише исканията в регистър, който ще остане в стаята на съвета. Кралят и кралицата не възразиха. Те се претършуваха и предадоха всичко, което имаха у себе си. Принцесите и прислугата последваха примера им. Чак тогава Клери научи от няколкото неочаквани думи на един от общинарите, че кралят ще бъде преведен същата вечер в голямата кула. Той го каза на госпожа Елизабет, която го предаде на краля. Нищо ново не се случи чак до вечерта. При всеки шум, при всяко отваряне на врата, сърцата на затворниците подскачаха и протегнатите им ръце се съединяваха в тревожно ръкостискане. Кралят остана до по-късно от обичайното в стаята на кралицата. Но все пак им се наложи да се разделят.
Най-накрая вратата се отвори, шестимата общинари, които бяха дошли сутринта, влязоха отново с ново решение на комуната, което прочетоха на краля, това беше официална заповед за неговото превеждане в голямата кула. Този път безстрастието на краля му изневери. Къде трябваше да го отведе тази нова крачка по страшния и мрачен път? Той пристъпваше към тайнственото и непознатото, така че пристъпваше с треперене и сълзи. Сбогуването беше дълго и мъчително. Кралят най-накрая трябваше да последва на сила общинарите. Никога вратата, затваряйки се зад него, не бе издавала по-злокобен звук. Толкова се бяха разбързали да причинят тази нова мъка на затворниците, че апартаментът, където отведоха краля, не беше довършен. Имаше само едно легло и два стола. Съвсем пресните бои и лепила придаваха на апартамента непоносима миризма. Кралят си легна, без да се оплаква. Клери прекара нощта, седнал на един стол до леглото му. Клери събуди и облече краля по обичайното време. После поиска да отиде в малката кула, за да облече дофина, противопоставиха му се и един от общинарите, наречен Верон, му каза. Вие повече няма да имате връзка с другите затворници. Кралят няма вече да види децата си. Този път Клери нямаше смелостта да предаде съдбоносната новина на своя господар. В 9 часа кралят, който не знаеше за строгостта на решението, поиска да бъде отведен при семейството си. Ние нямаме никакви нареждания в това отношение, казаха комисарите. Кралят настоя. Но те изобщо не му отговориха, а се оттеглиха. Кралят остана сам с Клери, кралят седнал, а Клери облегнат на стената. И двамата бяха смазани. Половин час по-късно влязоха двама общинари, следвани от един чирак от кафене, носещ на краля парче хляб и лимонада. Господа, попита кралят, не бих ли могъл да обядвам с семейството си? Забранено по заповед на комуната, отвърна единият от тях. Но ако аз не мога да сляза, моят камериер може да слезе, нали? Той се грижи за сина ми и нищо не пречи, надявам се, да продължи да го обслужва. Кралят питаше за това така просто и с толкова малко неприязен, че тези хора бяха очудени и не знаеха какво да отговорят. Този тон, тези маниери, тази сдържана мъка бяха толкова далеч от онова, което очакваха, че като че ли бяха омаяни. Те се задоволиха да отговорят, че това не зависи от тях и излязоха. Клери беше останал неподвижен до вратата, гледайки господаря си с дълбока и мъчителна тревога. Той видя как кралят взема току-що донесения му хляб и го разчупва на две. После, като му предложи половината, той каза. Бедни ми Клери, изглежда, че са забравили за вашата закуска. Вземете половината от хляба ми. На мен ми е достатъчна другата половина. Клери отказа. Но кралят настоя и той взе хляба. Само че като го взе, не можа да се сдържи и избухна в ридания. Кралят също се разплака. В 10 часа един общинар доведе работниците, които работеха по апартамента. Тогава този общинар се приближи до краля и му каза с известно състрадание. Господине, току-що присъствах на закуската на вашето семейство и съм натоварен да ви кажа, че всички са в добро здраве. Кралят усети сърцето му да се отпуска. От състраданието на този човек му стана добре. Благодаря ви, отвърна той, и ви моля в замяна да предадете на семейството ми новини за мен и да им кажете, че аз също съм добре. А сега, господине, не бих ли могъл да получа няколкото книги, които оставих в стаята на кралицата? В такъв случай ще ми направите удоволствие, ако ми ги изпратите. На общинарят друго не му и трябваше. Но той беше много объркан, защото не знаеше да чете. Най-накрая той призна притеснението си пред Клери и го помоли да го придружи, за да открие сам книгите, които искаше кралят. Клери беше много щастлив, за него това беше начин да отнесе на кралицата новини за съпруга й. Луи 16 Римско му направи знак с очи, който съдържаше един цял куп препоръки. Клери намери кралицата в стаята и заедно с госпожа Елизабет и децата. Жените плачеха. Малкият дофин също беше започнал да плаче. Но сълзите бързо пресъхват в детските очи. Като видяха Клери да влиза, кралицата, госпожа Елизабет и принцесата се надигнаха и го запитаха не с думи, а с жестове. Малкият дофин изтича при него и каза. Това е добрият ми Клери. За нещастие Клери можеше да каже само няколко сдържани думи, двамата общинари, които го бяха придружили, бяха заедно с него в стаята. Но кралицата не можа да се сдържи и се обърна направо към тях. О, господа! Каза тя. Имайте милост да ни оставите с краля,
та дори и за няколко минути през деня и в часовете за хранене. Другите жени не казаха нищо, но долепиха умолително длани. Господа, казваше дофинът, моля ви, оставете баща ми да дойде при нас и аз ще се моля на Бога за вас. Общинарите се спогледаха, без да отговорят. Това мълчание изтръгна ридания и викове на мъка от гърдите на жените. Ах, Бога ми, толкова по-зле! Каза този, който бе говорил с краля. Те ще обядват още днес заедно. А утре? Каза кралицата. Госпожо, отвърна общинарят, нашето държане е подчинено на решенията на комуната. Утре ще направим онова, което ни нареди комуната. Това ли е и вашето мнение, гражданино? Попита общинарят колегата си. Онзи кимна в знак на съгласие. Кралицата и принцесите, които с безпокойство очакваха този знак, нададоха радостен вик. Мария Антуанета прегърна децата си и ги притисна до сърцето си. Госпожа Елизабет, вдигнала ръце към небето, благодареше на Бога. Тази толкова неочаквана радост, която изтръгваше от тях викове и сълзи, приличаше повече на мъка. Единият от общинарите не можа да сдържи сълзите си и Симон, който беше там, се провикна. Мисля, че тези проклети жени ще накарат и аз да се разплача. После се обърна към кралицата и каза. Вие не плачехте така, когато избивахте народа на 10 август? Ах, господине! Каза кралицата. Народът е много излъган за нашите чувства. Ако ни познаваше по-добре, той щеше да прави като господина, щеше да плаче за нас. Клери взе поисканите от краля книги и се качи обратно. Той бързаше да съобщи на господаря си добрата новина. Но общинарите бързаха май повече от него, толкова е добре да си добър. Сервираха обяда при краля. Цялото семейство беше отведено там. Би могло да се каже, че беше един празничен обяд. Мислеха, че са спечелили всичко, печелейки един ден. Действително бяха спечелили всичко, защото повече не се чу да се говори за решението на комуната и кралят продължи, както и преди, да вижда семейството си през деня и да се храни заедно с него. 175. В която майстор Гамен се появява отново, същата сутрин, когато ставаха тези неща в тампъл, един човек, облечен в карманьола и с червен кълпак, подпрян на една патерица, която му помагаше да ходи, се яви при министъра на вътрешните работи. Ролан обръщаше внимание почти на всеки го. Но при все това, колкото и да беше достъпен, беше принуден да има, като че ли беше министър в някоя монархия, а не в република, разсилни в преддверието си. Човекът с патерицата, карманьолата и червения кълпак трябваше да се спре в преддверието пред разсилния, който му прегради пътя и го попита. Какво желаете, гражданино? Искам да говоря с гражданина министър, отвърна човекът с карманьолата. Бяха минали вече 15 дни, откакто званията гражданин и гражданка бяха заменили квалификациите господин и госпожа. Разсилните са си винаги разсилни, сиреч много безочливи личности, говорим за разсилните в министерствата. Ако говорехме за разсилните с жезъл вместо зверига, щяхме да кажем нещо съвсем различно. Разсилният отвърна покровителствено. Приятелю, научете едно нещо, не се говори просто така с гражданина министър. А как се говори с гражданина министър, гражданино разсилен? Попита гражданинът с червения кълпак. С него се говори, когато имате писмо за аудиенция. Мисля, че е ставало така по време на царуването на тирана, но че при републиката, във време, когато всички хора са равни, всичко е по-малко аристократично. Тази мисъл накара разсилния да се замисли. Така че, продължи човекът с червения кълпак, карманьолата и патерицата, не е забавно, видите ли, да дойдеш от Версай, за да направиш услуга на един министър и да не бъдеш прият от него. Вие идвате, за да направите услуга на гражданина Ролан? Нещо такова. И каква услуга ще му направите? Идвам да разоблича една конспирация. Хубаво. Затрупани сме до уши с конспирации. А? Вие идвате от Версай за това ли? Да. Е, добре, можете да се върнете във Версай. Добре, ще се върна. Но вашият министър ще се кае, че не ме е приел. Подяволите. Такова е нареждането. Напишете му и се върнете отново с едно писмо за аудиенция. Тогава всичко ще тръгне като по вода. Това вашата последна дума ли е? Това е последната ми дума. Изглежда, че е по-трудно да се влезе при гражданина Ролан, отколкото беше да се влезе при негово величество Луи XVI Римско. Как така?
Така, както го казах. Хайде, какво искате да кажете? Казах, че имаше едно време, когато влизах в Тюилери, както си исках. Вие? Да, и трябваше само да кажа името си за тази цел. Ама как се казвате вие? Крал Фридрих Вилхелм или император Франц? Не, аз не съм някой тиран, търговец на роби или аристократ. Аз съм просто Никола Клод Гамен, майстор над майсторите, майстор над всички. Майстор в какво? Ами в ключарството. Не познавате ли Никола Клод Гамен, бившия майстор ключар на господин Капе? Ключарят на бившия крал. Негов учител в ключарството, разбирате ли, гражданино? Аз това исках да кажа. Това съм аз от плът и кръв. Разсилният попита с поглед своите другари. Те отвърнаха с утвърдителни знаци. Тогава, това е друго нещо, каза разсилният. Какво разбирате под това е друго нещо? Разбирам, че ще напишете името си на едно парче хартия, а аз ще накарам да предадат името ви на гражданина министър. Да напиша. А, да, да напиша. Не бях много силен в това, преди да ме отровят тези разбойници, но сега съм още по-зле. Вижте как ме подреди арсеникът. И Гамен показа изкривените си крака, извития си гръбнак и ръката си, сгърчена и свита като птича лапа. Как? Те ли ви подредиха така, бедни човече? Те самите. И идвам да разкрия това на гражданина министър, както и доста други неща. Както разправят, ще ли да му устройват процес на този разбойник Капе и това, което имам да кажа, може би няма да бъде загубено за нацията при обстоятелствата, в които тя се намира. Е, добре, седнете тук и почакайте, гражданино. Ще накарам да предадат името ви на гражданина министър. И разсилният написа на парче хартия. Клод Никола Гамен, бивш майстор ключар на краля, иска незабавна аудиенция при гражданина министър за важно разкритие. После връчи хартията на един от другарите си, който беше специално поставен да съобщава. 5 минути по-късно, другарят му се върна и каза. Следвайте ме, гражданино. Гамен направи усилие, което изтръгна от него вик на болка, стана и последва разсилния. Разсилният заведе Гамен не в официалния кабинет на официалния министър, гражданина Ролан, а в кабинета на действителния министър, гражданката Ролан. Това беше една малка, съвсем просто обзаведена стая, тапицирана с зелена хартия, осветена от един единствен прозорец, в чиято ниша, седнала до една малка маса, работеше госпожа Ролан. Ролан стоеше прав пред камината. Разсилният съобщи за гражданина Никола Клод Гамен и гражданинът Никола Клод Гамен се появи на вратата. Майсторът ключар не беше имал дори във времената на най-добро здраве и благосъстояние добра физика. Но болестта, чиято плячка беше станал и която не беше друго, освен ставен ревматизъм, който беше изкривил крайниците му и обезобразил лицето му, не бе добавил, както добре разбирате, нищо привлекателно към физиономията му. От това последва, че когато разсилният затвори вратата зад него никога почтен човек, а трябва да кажем, че никой не заслужаваше повече от Ролан името почтен човек, както казахме, никога почтен човек с спокойно и ведро лице не беше заставал срещу нехранима и косподолно и гнусно лице. Първото чувство, което министърът изпита, беше на дълбоко отвращение. Той изгледа гражданина Гамен от глава до пети и като видя, че той трепери, облегнат на патерицата си, едно чувство на състрадание към болката на един от себе подобните, ако все пак се предположи, че гражданинът Гамен бе подобен на министър Ролан, едно чувство на състрадание направи така, че първите думи, с които министърът се обърна към ключаря, бяха: «Седнете, гражданино. Вие изглежда сте болен». «Със сигурност мисля, че съм болен», каза Гамен, сядайки. Така съм, откакто австрийката ме отрови. При тези думи по лицето на министъра премина дълбок израз на отвращение и той размени един поглед с жена си, почти скрита в нишата на прозореца. И сте дошли да ми съобщите за това отравяне, каза Ролан. За да ви разкрия това и друго нещо. Донесохте ли доказателство за вашите разобличения? Колкото за това, трябва само да дойдете с мен в Тюилери, за да ви покажа шкафа. Какъв шкаф? Шкафът, в който този разбойник крие съкровището си. О, трябваше веднага да се досетя, когато работата беше свършена и австрийката ми каза с ласкавия си глас. Вземете, Гамен, горещо ви е. Изпийте тази чаша вино. Ще ви стане по-добре. Трябваше да се сетя, че виното е отровно. Отровно,
Да. Знаех за това, все пак, каза Гамен с израз на мрачна омраза, че хората, които помагат на кралете да скрият съкровищата си, не живеят дълго. Ролан се приближи до жена си и я попита с поглед. Има нещо в дъното на всичко това, приятелю, каза тя. Сега си спомням името на този човек. Това е майсторът ключар на краля. И този шкаф. Е, какво пък? Попитайте го какъв е този шкаф. Какъв е този шкаф ли? Подхвана го мен, който беше чул. А, ще ви кажа, дявол го взел. Това е един железен шкаф, с двустранна ключалка, в който гражданинът капе крие златото и документите си. И как така вие знаете за съществуванието на този шкаф? Защото той изпрати да ме потърсят, мен и чирака ми, във Версай, за да накарам да задейства една ключалка, която бе направил самият той и която не искаше да сработи. Но този шкаф би трябвало да е отворен, разбит и опустошен на 10 август. О, каза го мен. Няма такава опасност. Как така няма такава опасност? Не, никак не вярвам, който и да било на света, освен него и мен да го намери, а още повече да го отвори. Сигурен ли сте? Сигурен съм, разбира се. Такъв, какъвто го е оставил, когато е напускал Тюилери, такъв е и сега. И по кое време вие помогнахте на крал Луи 16 Римско да затвори този шкаф? А, не мога да кажа точно, но беше 3 или 4 месеца преди заминаването му заварен. И как стана това? Да видим. Извинете ме, приятелю. Това е нещо твърде необичайно и затова, преди да се заема с търсенето заедно с вас, ви питам за някои подробности. О, лесно ще ви дам тези подробности, гражданино министър, и те не липсват. Капе изпрати да ме потърсят във Версай. Жена ми не искаше да ме пусне да дойда, бедната жена. Тя имаше предчувствие и ми каза, кралят е в лошо положение. Ти ще се изложиш заради него. Но, казах аз, понеже е изпратил да ме търсят за нещо, отнасящо се до занаята ми, и е мой ученик, трябва да отида. Хубаво. Отвърна ми тя. Има политика във всичко това, той има други неща да прави в този момент, а не да се занимава с ключалки. Накратко, приятелю. Излиза, че въпреки мнението на съпругата ви, вие дойдохте. Да, и щях да направя по-добре да се бях вслушал в мнението й, нямаше да съм в това състояние, в което съм. Но те ще ми платят, отравителите. Тогава. А, та да се върнем на шкафа. Да, приятелю, и да опитаме да не се отдалечаваме от него, нали? Цялото ми време принадлежи на републиката, а аз имам твърде малко време. Тогава той ми показа една двустранна ключалка, която не работеше. Той сам я беше направил, което ми доказва, че ако беше успял, нямаше да праща да ме търсят, предателят. Той ви накара да разгледате една двустранна ключалка, която не е работела. Подхвана настоятелно министърът, за да удържи Гамен на въпроса. И той ме попита, защо не работи, Гамен? Аз казах, сир, трябва да огледам ключалката. А той каза, точно така. Тогава аз огледах ключалката и му казах, знаете ли защо не ви работи ключалката? Не, отвърна ми той, след като те питам. Е, добре, тя не работи, сир по онова време още наричаха сир този разбойник. Много е просто, тя не работи. Следете внимателно разсъжденията ми, защото след като не разбирате толкова от ключарство като краля, вие може би не бихте ме разбрали. Ще рече, не, сега си спомням, не беше двустранна ключалка, а ключалка за каса. Това ми е абсолютно все едно, приятелю, отвърна Ролан. Както се досетихте, аз не разбирам от ключарство така добре като краля и не разбирам разликата между двустранната ключалка и касовата. Разликата ще ви накарам да я пипнете с пръст. Безполезно е. Така както казвахте, обяснихте на краля. Защо ключалката не заключваше? Трябва ли да ви кажа защо не заключваше? Ако искате, отвърна Ролан, който започваше да си мисли, че е най-добре да остави Гамен на многословието му. Е, добре, тя не заключваше, разбирате ли? Защото езичето на ключа допира до голямата брадичка и голямата брадичка описва половината от кръга си, но, стигнала до там, тъй като не е изрязана по легато, тя не се освобождава съвсем сама. Там е работата. Сега разбирате, нали? Ако пътят на брадичката е 6 линии, по легатата част трябва да е една линия. Разбирате ли? Прекрасно. Каза Ролан, който не разбираше и една думица. Бога ми, това е, каза кралят, още наричаха така подлия тиран.
Е, добре, Гамен, направи онова, което не можах да направя, ти, който си ми майстор. О, не само ваш майстор, сир, но още и майстор над майсторите, майстор над всички. Така че аз се захванах за работа, докато господин Капеси говореше с чирака ми, когато непрестанно подозирах, че е преоблечен аристократ. След 10 минути свърших. Тогава слязох с желязната врата, на която беше поставена ключалката, и казах, ето я, сир. Е, добре, Гамен, каза той, ела с мен. Той вървеше напред, а аз го следвах. Той ме отведе най-напред в спалнята си, после в един тъмен коридор, който водеше от алкова му към стаята на дофина. Там беше толкова тъмно, че се принудихме да запалим свещ. Кралят ми каза, дръж тази свещ и ми свети, Гамен. Този тиранин си позволяваше да ми говори на ти. Тогава той вдигна едно пано от дървената ламперия, зад което имаше една кръгла дупка с диаметър 2 стъпки при отвора й. После, сякаш забеляза очудването ми, каза, правя това скривалище, за да заключвам тук пари. Виждаш, Гамен, отворът трябва да се затваря с тази желязна врата. Не е дълга работа, отвърнах му, пантите са поставени, както язичето. Закачих вратата и само трябваше да я бутна. Тя се затвори съвсем самичка, после поставихме паното обратно на мястото му и край. Няма шкаф, няма врата, няма ключалка. И вие мислите, приятелю, попита Ролан, че този шкаф не е направен с друга цел, освен да служи за каса, и кралят си е направил целия този труд, за да крие пари? Ама чакайте. Това са само преструвки, този тиран се мислеше за много хитър. Но аз съм също толкова хитър, колкото е и той. Ето какво стана. Хайде, Гамен, каза той, помогни ми да преброя парите, които искам да скрия в шкафа. И ние преброихме така 2 милиона в двойни луи, които разделихме в 4 кожени чанти. Но докато броях златото му, видях с крайчеца на окото един камериер, който носеше документи, документи, документи. И си казах, хубаво. Шкафът е предназначен да заключват в него документи, парите са само за очи. Какво ще кажеш за това, Мадлен? Попита Ролан жена си, навеждайки се към нея, така че този път Гамен да не чуе. Ще кажа, че това е разкритие от голяма важност и няма нито миг за губене. Ролан позвани. Яви се разсилният. Имате ли впрегната кола в двора? Попита той. Да, гражданино. Накарайте да дойде при входа. Гамен стана. А? Каза той, много притеснен. Изглежда притежавате доста повече от мен. Ама защо? Попита Ролан. Защото викате колата си. Значи министрите имат коли и при републиката? Приятелю, отвърна Ролан, министрите трябва да имат коли по всяко време, една кола не е лукс за един министър. Тя е икономия. Икономия на какво? На време, сиреч на най-скъпото и скъпоценно нещо, което има на света. Тогава ще трябва отново да идвам. Защо да трябва да го правите? По дяволите. За да ви заведа до шкафа, където е съкровището. Няма нужда. Как така няма нужда? Разбира се, защото току-що поисках кола, за да отидем. Къде да отидем? В Тюилери. Значи отиваме. Още сега. На добър час. Но, впрочем, каза Ролан. Какво? Попита Гамен. Ключът. Какъв ключ? Ключът от шкафа. Вероятно Луи 16 римско не го е оставил на вратата. О, разбира се. Дебелият Капе не е толкова глупав, колкото изглежда. Тогава ще си вземете инструментите. Защо да ги вземам? За да отворите шкафа. Гамен извади от джоба си един съвсем нов ключ. А това какво е? Попита той. Ключ. Ключът от шкафа, който си направих за спомен. Проучих го добре, съмнявайки се, че един ден. Този човек е голям негодник. Каза госпожа Ролан на съпруга си. Така ли мислиш? Каза той с колебание. Мисля, че нямаме правото в нашето положение да се отказваме от нито едно сведение, което съдбата ни изпраща, за да стигнем до истината. Ето го. Ето го. Казваше Гамен сияещ и показваше ключа. И вие вярвате, попита Ролан с отвращение, което му беше невъзможно да скрие, че този ключ, макар и направен за спомен, ще отвори след 18 месеца железен шкаф. И то от първия опит, надявам се. Каза Гамен. Не току-тъй съм майстор над майсторите и майстор над всички.
колата на гражданина министър Чака, каза разсилният. Ще дойда ли с вас? Попита госпожа Ролан. Разбира се. Ако има документи, ще ги поверя на теб. Нима не си най-честният човек, когато познавам? После, като се обърна към Гамен, Ролан каза. Елате, приятелю. И Гамен го последва, ръмжейки през зъби. А, казвах ли, че ще ти го върна това, господин Капе? Това? Какво ли беше това? Това беше доброто, което кралят му беше направил. 176. Отстъплението на прусаците, докато колата на гражданина Ролан отива към Тюилери, докато Гамен търси скритото пано на стената, докато според ужасното обещание, което беше дал, ключът, изкован за спомен, отваря с чудна лекота шкафа, докато железният шкаф предава съдбоносното си съдържание, което му беше поверено и което въпреки отсъствието на документите, поверени на госпожа Кампан лично от краля, ще има такова страшно влияние върху съдбата на затворниците от Тампъл. Докато Ролан отнася документите в дома си, чете ги един по един, номерира ги, поставя им етикети, търсейки напразно между всички тези неща някоя следа от продажността, толкова разобличавана от Дантон, нека видим какво правеше бившият министър на правосъдието. Казваме бившият министър на правосъдието, тъй като веднага след събирането на конвента, Дантон подаде по възможно най-бързия начин оставката си. Той се бе качил на трибуната и беше казал. Преди да изразя мнението си по първия декрет, който трябва да бъде прият от конвента, нека ми бъде позволено да му върна функциите, които ми бяха възложени от законодателното събрание. Приех ги под гърма на оръдията. Сега съединението на армиите е извършено, събирането на представителите също и аз съм вече само пълномощник на народа и ще ви говоря в това си качество. Към тези думи, съединението на армиите е извършено, Дантон можеше да добави, и прусаците са бити, защото тези думи той произнесе на 21 септември, а на 20, сиреч предишния ден, се беше състояла битката при Валми. Но Дантон не знаеше това. Той се задоволи да каже... Нека разпръснем празните привидения на диктатурата, с които искат да оплашат народа. Да заявим, че няма друга конституция, освен приетата от него. До днес го подбуждахме, а е необходимо да го пробудим против тирана. Сега, когато законите са така страшни против тези, които ги престъпват, както народът, който срази тиранията, че наказват всички виновни, да се откажем от всякакви преувеличения. Да обявим, че цялата поземлена и индустриална собственост ще бъде вечно подкрепена. С обичайната си ловкост Дантон отговори с няколко думи на двата най-големи страха на Франция. Франция се страхуваше за своята свобода и за своята собственост. И странно нещо, кой се страхуваше най-много за собствеността? Това бяха новите собственици, онези, които бяха купили нещо предния ден, които дължаха още 3/4 от цената. Това бяха онези, които бяха станали консерватори в много по-голяма степен от бившите благородници, отколкото бившите аристократи, отколкото бившите собственици, най-накрая. Тези последните предпочитаха живота си пред обширните си владения и доказателството за това беше, че бяха изоставили имуществото си, за да спасят живота си, докато селяните, купувачите на националните блага, собствениците от вчера предпочитаха своето малко ъгълче земя пред живота си, бдяха над него с пушка в ръка и за нищо на света не биха емигрирали. Дантон бе разбрал това. Той беше разбрал, че е добре да успокои не само тези, които са собственици от вчера, но и онези, които ще станат собственици утре. Защото великата мисъл, идея на революцията, беше тази. Необходимо е всички французи да станат собственици. Собствеността не прави винаги човека по-добър, но го прави по-достоен, давайки му чувството за независимост. И така духът на революцията се вместваше изцяло в тези няколко думи на Дантон. Ликвидиране на всяка диктатура. Утвърждаване на всяка собственост. Ще рече, че отправната точка е човекът да се управлява сам, а целта – да запазва плодовете от своята свободна дейност. И кой казваше това? Човекът от 20 юни, от 10 август, от 2 септември, този гигант на бурите, който се правеше на лоцман и хвърляше в морето двете спасителни котви на нациите – свободата и собствеността. Жирондата не разбра, почтената Жиронда изпитваше непреодолимо отвращение към... Как го казвахме? Към податливия Дантон. Видяхме как тя отказа да го направи диктатор, когато той искаше това, за да попречи на клането.
един жирондист се надигна и вместо да аплодира гениалния човек, който беше формулирал двата големи страха на Франция и да ги успокои, формулирайки ги, извика на Дантон. Всеки, който се опитва да направи собствеността свещена, я компрометира. Да я докоснеш, дори за да я затвърдиш, означава да я разтърсиш. Собствеността предхожда всички закони. Конвентът прие тези два декрета. Не може да има конституция, освен когато е одобрена от народа. Сигурността на личността и на собствеността е под надзора на нацията. Това беше и не беше едно и също. Нищо не е по-страшно в политиката от това нещо да е хем едно и също, хем да не е. Освен това оставката на Дантон беше приета. Но човекът, който се беше помислил за достатъчно силен, за да поеме на гърба си 2 септември, сиреч оплахата на Париж, омразата на провинцията и ненавистта на света, този човек със сигурност беше много могъщ. В действителност той дърпаше едновременно конците на дипломацията, на войната и на полицията. Дюморя и следователно армията му бяха в ръцете. Новината за победата при Валми беше пристигнала в Париж и причини голяма радост. Тя беше пристигнала на орлови криле и на нея бяха погледнали като на много по-решаваща, отколкото бе в действителност. Като последица от това от върховна оплаха Франция беше преминала към върховна дързост. Клубовете дишаха само с войната и битката. Защо, след като пруският крал е победен, той не е пленник, не е вързан, удушен или най-малкото отхвърлен от другата страна на Рейн? Ето това се говореше високо. А съвсем тихо. Много е просто, Дюморие предателства. Той се е продал на прусаците. Дюморие вече получаваше наградата си за оказаната голяма услуга, неблагодарността. Кралят на Прусия ни най-малко не гледаше на себе си като на бит. Той беше атакувал височините на Валми и не беше успял да ги превземе, това бе всичко. Всяка армия бе запазила лагера си. Французите, които от началото на кампанията постоянно бяха вървали назад, преследвани от паника и поражения, този път се бяха държали ни повече, ни по-малко добре. Колкото до загубите на хора, те бяха почти равни от двете страни. Ето това не можеха да кажат на Париж, на Франция, на Европа, когато толкова се нуждаехме от една голяма победа. Но ето това Дюморие накара Вестерман да каже на Дантон. Прусите бяха толкова малко бити, така малко в отстъпление, че 12 дни след Валми, те все още бяха неподвижни в лагерите си. Дюморие беше писал, за да научи в случай на предложение от страна на пруския крал дали трябва да преговаря. Това запитване получи два отговора, единият от министерството, горд, официален, продиктуван от ентусиазма от победата, а другият, мъдър и спокоен, но от самия Дантон. Писмото от министерството говореше високопарно. То казваше: републиката въобще няма да преговаря, докато неприятелят не се е изтеглил от територията й. Това от Дантон казваше: преговаряйте на каквато и да е цена, само и само прусаците да напуснат територията на страната. Не беше удобно да се преговаря при разположението на духа, в което се намираше кралят на Прусия. В същото време, докато новината за победата при Валми пристигаше в Париж, във Валми пристигна новината за отменянето на монархията и обявяването на република. Кралят на Прусия беше разярен. Последиците от това нахлуване, предприето с цел да бъде спасен кралят на Франция и което до този момент нямаше друг резултат, освен 10 август, 2 септември и 21 септември, сиреч затварянето на краля, клането на благородниците и отмяната на монархията, бяха накарали Фридрих Вилхелм да изпадне в пристъпи на мрачна ярост. Той искаше да се бие на всяка цена и беше дал за 29 септември заповед за жестока битка. Както виждате, той беше далеч от мисълта да напусне територията на републиката. На 29-ти вместо битка се състоя съвет. Впрочем Дюморие беше подготвен за всичко. Брауншвайг, твърде дързък в думите си, беше много предпазлив, когато ставаше въпрос да се заменят фактите. Най-сетне Брауншвайг беше повече англичанин, отколкото германец, той беше женен за сестра на английската кралица. Така че получаваше повече внушения от Лондон, отколкото от Берлин. Ако Англия решеше да се бие, той щеше да се бие с две ръце, с едната заради Прусия, а с другата заради Англия. Но ако неговите господари англичаните не извадеха шпагата от ножницата, той беше готов да прибере своята. Обаче на 29-ти Брауншвайг представи на съвета писма от Англия и Холандия, които отказваха да се присъединят към коалицията.
Освен това Кюстен беше тръгнал в поход към Рейн и заплашваше Кобленц. А ако превземеше Кобленц, вратата за влизане в Прусия щеше да бъде затворена за Фридрих Вилхелм. После имаше и нещо много по-важно, много по-сериозно от всичко това. Случайно този крал на Прусия имаше една любовница, графиня Лихтенау. Както всички, и тя бе последвала армията. Като Гьоте, който нахвърляше в един фургон на негово величество краля на Прусия първите сцени на своя Фауст, и тя разчиташе на една знаменита военна разходка, тя искаше да види Париж. Докато чакаше, тя се бе спряла в Спа. Там тя беше научила за деня привалми и за опасностите, които бяха заплашвали нейния царствен любовник. Хубавата графиня се боеше главно от две неща, от гюлетата на французите и от усмивките на французойките. Тя пишеше писмо след писмо и после писи към тези писма, сиреч на кратко мисълта на онази, която ги пишеше, бяха само думите «Върни се». Кралят на Прусия беше задържан, честно казано, единствено от срама да изостави Луи 16-то римско. Всички тези съображения му въздействаха. Само че двата най-силни довода бяха сълзите на любовницата му и опасността, заплашваща Кобленц. Той не настоя ни най-малко да върнат свободата на Луи 16-то римско. Дантон побърза да му изпрати чрез Вестерман всички решения на комуната, които показваха, че затворникът е обкръжен с най-добри грижи. Това беше достатъчно за пруския крал, както се вижда, не беше много трудно. Приятелите му уверяват, че преди да се оттегли, той бил накарал Дантон и Дюморие да дадат дума, че ще спасят живота на краля. Нищо не показва това твърдение. На 29 септември пруската армия премина в отстъпление и измина една левга. На 30 измина още една. Френската армия я съпровождаше, сякаш за да й окаже прощални почести. Всеки път, когато нашите войници искаха да атакуват, да им прережат пътя за отстъпление, да рискуват да накарат глигана да седне на задницата си и да накарат кучетата да го хванат за главата, хората на Дантон ги изтегляха назад. Всичко, което искаше Дантон, бе прусаците да излязат от Франция. На 22 октомври това патриотично желание беше изпълнено. На 6 ноември оръдието на Жемап съобщи Божията присъда над Френската революция. На 7 Жирондата започна процеса срещу краля. Нещо подобно се беше случило 6 седмици преди това. На 20 септември Дюморие спечели битката при Валми, а на 21 беше обявена републиката. Всяка победа по някакъв начин имаше своето увенчаване и караше Франция да прави още една крачка повече в революцията. Този път крачката беше ужасна. Приближаваха се до цел, непозната преди това, към която 3 години бяха вървели слепешката. Както става в природата, започваха, все повече напредвайки, да различават очертанията на нещата, които преди са се виждали само като маса. Обаче какво се виждаше на хоризонта? Един ешафот. И в подножието на този ешафот, кралят. В онази изцяло материална епоха, в която ниските инстинкти на омразата, на разрушението и отмъщението надделяваха над възвишените идеи на няколко издигнати умове, когато един човек като Дантон, сиреч който поемаше за своя сметка кървавите дни на септември, беше обвинен, че е водач на снисходителните, беше трудно мисълта да надделее над фактите. И това, което не разбираха хората от конвента, или това, което разбираха само някои измежду тях, едни ясно, а други инстинктивно, беше, че трябва да се устрои процес срещу монархията, а не срещу краля. Монархията беше една мрачна абстракция, едно заплашително тайнство, което никой повече не искаше. Един идол, позлатен отвън, като онези белосани гробници, за които говори Христос звезда, пълни с черве и гнилоч отвътре. Но кралят беше нещо друго, кралят беше човек. Един човек, малко интересен в дните на своя успех, но когато нещастието беше пречистило, а пленничеството възвеличило, неговата чувствителност се беше развила в нещастието. И дори над кралицата обаянието на злата участ беше такова, че била поради нова интуиция, била поради предишно разкаяние, затворницата от Тампъл беше стигнала, ако не да обича, това бедно разбито сърце би трябвало да е загубило всичката любов, която е съдържало, както счупената ваза изгубва течността, която съдържа капка по капка, то поне да благоговее, да обожава в религиозния смисъл на думата този крал, този принц, този мъж, чието материални апетити и просташки инстинкти твърде често бяха карали лицето и да се изчервява.
Звезда Матея, 23, 27. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери. Бел. Фехре. Ист. Един ден кралят влезе при кралицата и я намери заета да мете стаята на болния дофин. Той се спря на прага, отпусна глава, после каза с въздишка. О, госпожо! Какво занимание за една кралица на Франция, а ако във Виена видят с какво се занимавате тук? Кой би казал, че съединявайки ви с жребия си, ще ви накарам да паднете толкова ниско? И вие смятате за нищо, отвърна Мария Антуанета, славата да бъдеш съпруга на най-добрия и най-преследвания от мъжете. Ето какво отговори кралицата и то без свидетели, не мислейки, че е чута от един беден камериер, който следваше краля, който събираше тези думи и който ги пазеше като черни перли, за да направи една диадема, вече не за главата на краля, а за главата на осъдения. Друг ден Луи 16 Римско видя госпожа Елизабет да къса с зъбите си от емайл, по липса на ножица, един конец, с който поправяше една рокля на кралицата. Бедна сестра, каза той. Какъв контраст с онази малка хубава къща в Монтрьой, където нищо не ви липсваше? Ах, братко! Отвърна святата девойка. Мога ли да съжалявам за нещо, щом споделям вашето нещастие? И всичко това беше известно, всичко това се разнасяше, всичко това бродираше с златни арабески мрачната легенда за мъченичеството. Монархията, поразена от смърт, но кралят, останал жив, това беше една велика и могъща мисъл. Толкова велика и така могъща, че влезе само в главите на неколци на мъже, които с мъка, толкова беше непопулярна, се осмелиха да я изложат. Един народ има нужда да го спасяват. Но той няма нужда да се отмъщава за него, каза Дантон в клуба на кордалиерите. Разбира се, кралят трябва да бъде съден, каза Грегоар в конвента, но той е направил толкова неща, достойни за презрение, че повече няма място за омраза. Пейн написа. Искам да се устрои процес не срещу Луи 16 Римско, а срещу бандата крале. Имаме в своя власт един от тези индивиди. Той ще ни насочи по пътя на общия заговор. Луи 16 Римско е много полезен, за да се покаже на всички необходимостта от революциите. Така че възвишените умове, като Томас Пейн, и големите сърца, като Дантон и Грегоар, бяха съгласни по този въпрос. Трябваше да бъде устроен процес не срещу краля, а срещу кралета и при нужда в този процес Луи 16 Римско трябваше да бъде призован като свидетел. Франция като република, сиреч като по-голяма, трябваше да процедира от свое име и от името на потиснатите от монархията народи, сиреч на по-малките. Франция тогава щеше да съди не като земен съдия, а като божествен съдник. Тя щеше да се носи във висшите сфери речта и нямаше да се издига до трона като пръски от кръв и кал, тя щеше да се стовари върху кралете като гръм и мълния. Представете си такъв публичен процес, подкрепен с доказателства, започващ с Екатерина II Римско, убийца на мъжа си и палач на Полша. Представете си подробностите от този живот, изложени посред бял ден, като трупа на госпожа Дю Ламбал, и то приживе. Вижте Пасифая от севера, прикована на позорния стълб на общественото мнение, и кажете какъв ще бъде резултатът от разследването при подобен процес за народите. Впрочем за добро е, че не беше направен, че предстои да се направи. 177. Процесът, документите от железния шкаф, предадени от Гамен, на когото конвентът отпусна 1200 ливри пожизнена пенсия за това добро дело и който умря, превит от травматизъм, съжалявайки хиляди пъти за гилотината, където бе помогнал да бъде изпратен неговият царствен ученик, документите от железния шкаф, изчистени чрез подбора на онези, които видяхме Луи 16 Римско да предава на госпожа Кампан, та тези документи, както казахме, за голямо разочарование на господин и госпожа Ролан, не съдържаха нищо срещу Дю Мориа и Дантон, те компрометираха най-вече краля и свещениците. Те разобличаваха бедния дребен, кисел, тясно скроен и неблагодарен ум на Луи 16 Римско, който мразеше само онези, които бяха поискали да го спасят, Некер, Лафайет, Мирабо. И нямаше нищо срещу жирондата. Обсъждането на процеса започна на 13 ноември. Кой започна това обсъждане? Кой се превърна в меченосец на планината? Кой се носеше над мрачното събрание като ангел на унищожението? Един младеж или по-скоро едно дете на 24 години, изпратено преди изискваната възраст в конвента, което вече сме виждали да се появява много пъти в тази история.
Той беше родом от един от най-суровите краища на Франция, от Ньевър. В него имаше от онзи стипчив и горчив жизнен сок, който създава, ако не велики, то най-малкото опасни хора. Той беше син на един стар войник, когато 30 години служба бяха издигнали до кръста на ордена Свети Луи и следователно до рицарско звание. Той беше роден тъжен, труден, тежък. Семейството му имаше малко имот в департамент Езн, в Бленкур, близо до Ноайон и обитаваше това скромно жилище, което беше далеч от позлатената посредственост. Изпратен в Реймс да учи право, той гледаше лошо учението си и съчини в лоши стихове една непристойна поема по маниера на бесния тролани на девата. Публикувана без успех през 1789 година, тази поема беше публикувана отново с не по-голям успех през 1792 година. Той беше побързал да излезе от провинцията си и да намери Камил де Молен, блестящия журналист, който държеше в затворените си ръце репутацията на непознатите поети. Той пък, възвишен хлапак, изпълнен с ум, с жар, с непринуденост, видя един ден да влиза при него един високомерен ученик, изпълнен с претенции и патос, с бавни и отмерени слова, падащи като капките ледена вода, които пробиват скали и това от една уста като на жена. Колкото до останалата част от лицето му, имаше сини, втренчени и твърди очи, здраво оградени от черни вежди, бял тен, по-скоро болнав, отколкото здрав. Пребиваването му в Реймс беше донесло на студента по право скрофулозната болест, която кралета имаха претенцията да царят от деня на помазването си, една брадичка, която се губеше сред огромната вратовръзка, стегната около врата му, когато всички я носеха хлабава и развяваща се, сякаш за да улеснят възможно най-много развързването и от палача. Торсът му беше вцепенен, с автоматични движения, смешен като машина, ако не ставаше ужасен като привидение. Всичко това беше увенчано с едно толкова ниско чело, че косите слизаха чак до очите. Така че Камил де Молен видя един ден да влиза при него тази странна фигура. Тя му стана във висша степен антипатична. Младият човек му прочете свои стихове и му каза, между другите мисли, че светът е празен след римляните. Стиховете се сториха лоши на де Молен, а мисълта му се стори невярна. Той се подигра с философа, подигра се и с поета. И поетът-философ се прибра обратно в самотата си в Бленкур, събаряйки като тарквини, казва Мишле, големият портретист на този вид хора, маковете с една пръчица и може би в лицето на някой от тях де Молен, а в лицето на друг Дантон. Все пак му се яви сгоден случай, сгодният случай никога не липсва на някои хора. Селото му, селището му, неговият малък град Бленкур беше заплашен да изгуби един пазар, който му даваше живот. Без да познава Робеспиер, младият човек му писа, помоли го да подкрепи общинското искане, което му препращаше, предлагайки му освен това да даде, за да бъде продаден в полза на нацията, малкият му имот, сиреч всичко, което притежаваше. Онова, което бе накарало Камил де Молен да се смее, накара Робеспиер да мечтае. Той повика при себе си младия фанатик, проучи го, разбра, че е с закалката на онези хора, с които се прави революция, и чрез кредита си на доверие при якобинците нареди да го изберат за член на конвента, въпреки че нямаше въобще изискваната възраст. Председателят на избирателното тяло Жан Дюбри протестира и протестирайки, изпрати извлечение от кръщелното на новоизбрания. Действително той беше само на 24 години и 3 месеца. Но под влиянието на Робеспиер това напразно искане изчезна. При този млад човек се прибра Робеспиер през нощта на 2 септември. Този млад човек спеше, докато Робеспиер не спеше. Този млад човек беше Сен-Жюст. Сен-Жюст, каза му един ден Камил де Молен, знаеш ли какво казва Дантон за тебе? Не. Той казва, че носиш главата си като светото причастие. Бледа усмивка се изписа на женствената уста на младежа. Добре, каза той. Аз ще го накарам да носи своята като свети Диони. И удържа на думата си. Сен-Жюст слезе бавно от върха на планината, качи се бавно на трибуната и бавно поиска смъртна присъда. Той поиска. Грешим, той разпореди смъртна присъда. Речта, която произнесе този бледен млад човек с женствени устни, беше жестока. Да я предава, който иска, да я отпечатва, който иска, ние нямаме тази смелост. Не трябва дълго да съдим краля, каза той, трябва да го убием. Трябва да го убием, тъй като няма вече закони, по които да го съдим. Той самият ги унищожи. Трябва да го убием като враг. Съдят само гражданите.
За да съдим тирана, трябва най-напред да го направим отново гражданин. Трябва да го убием като виновен, заловен в явно престъпление, с ръце в кръв. Всъщност, монархията е едно вечно престъпление. Един крал е извън природата. От народа към краля няма никакво естествено отношение. Той говори така един час, без да се оживи, без да се разгорещи, с глас на ритор, с жестове на педанти, на края на всяка фраза се връщаше при онези думи, които падаха като странна тежест и предизвикваха у слушателите разтърсване, подобно на падането на ножа на гилотината. Трябва да го убием. Тази реч направи ужасно впечатление. Нямаше никой между съдиите, който да не усети, слушайки го, да прониква до сърцето му студът на стоманата. Дори самият Робеспиер се оплаши, като видя последователя си, ученика си, да побива така здраво пред най-изнесените напред постове на републиканците кървавото знаме на революцията. От тогава не само процесът беше решен, но и Луи 16 Римско бе осъден. Да се опиташ да спасиш краля, означаваше да се обречеш на смърт. Дантон имаше такива мисли, но нямаше смелостта. Той имаше достатъчно патриотизъм да поиска да го нарекат убиец, но не и достатъчно стоицизъм, за да приеме да го нарекат предател. На 11 декември започна процесът. Три дни преди това един общинар се беше явил в Тампъл начало на една депутация от комуната и беше влязъл при краля, а после беше прочел на затворниците една заповед, разпореждаща да им бъдат отнети ножовете, бръсначите, ножиците, ножчетата. В крайна сметка затворниците бяха лишени от всякакви режещи инструменти. В това време госпожа Клери беше дошла, придружена от една приятелка, за да види мъжа си. Както обикновено, накараха камериера да слезе в залата за съвети. Там той започна да разговаря с жена си, която се преструваше, че на висок глас му разказва подробности за домашните им работи, но докато тя говореше високо, приятелката й казваше съвсем тихо. Идващия вторник ще отведат краля в конвента. Процесът ще започне. Кралят би могъл да се посъветва с някого. Всичко това е сигурно. Кралят беше забранил на Клери да крие нещо от него. Така че, колкото и да беше лоша новината, верният служител взе решение да я съобщи на своя господар. Вследствие на това вечерта, докато го събличаше, той му повтори думите, които ви съобщихме, добавяйки, че по време на целия процес комуната има намерение да го раздели с семейството му. Значи на Луи 16 Римско му оставаха 4 дни, за да се уговори с кралицата. Той благодари на Клери, че удържа думата си. Продължавайте да търсите да научите нещо за онова, което искат от мен, каза той. Не се бойте, че ще ме огорчите. Уговорил съм се с семейството си изобщо да не дават вид, че знаят нещо, за да не ви изложат. Но колкото повече приближаваше денят на започването на процеса, толкова повече общинарите ставаха недоверчиви. Клери не можа да съобщи на затворниците други новини, освен тези, съдържащи се в един вестник, който му дадоха. Този вестник публикуваше декрета, разпореждащ на 11 декември Луи 16 Римско да се яви пред съда в конвента. На 11 декември от 5 часа сутринта в цял Париж биеха обща тревога. Вратите на Тампъл се отвориха и в дворовете му влезе кавалерия и едно оръдие. Ако на кралското семейство не му беше известно какво трябваше да стане, то би било твърде разтревожено от подобен шум. При все това то се преструваше, че не знае причината и поиска обяснение от дежурните комисари. Те отказаха да ги дадат. В 9 часа кралят и дофинът се качиха, за да закусят в апартамента на принцесите. Това щеше да бъде един последен час, прекаран заедно, но под погледа на общинарите. След този час щеше да се наложи да се разделят и понеже се смяташе, че кралят нищо не знае, криеше всичко в сърцето си, разделяйки се. А дофинът наистина не знаеше нищо. Бяха спестили тази мъка на младостта му. Той настоя за една партия на Сиам звезда. Колкото и да беше потънал в мислите си, кралят поиска да достави това развлечение на сина си. Звезда Сиам, вид игра на кегли, бел. Прев. Дофинът на три пъти губеше партията и три пъти спираше на 16-ти номер. Проклет 16-ти номер. Извика той. Мисля, че ми носи нещастие. Кралят не отговори нищо, но думите го поразиха като злокобна поличба. В 11 часа, докато даваше на дофина урок по четене, влязоха двама общинари, съобщавайки, че идват да потърсят малкия Луи, за да го отведат при майка му. Кралят поиска да узнае причините за отвеждането му. Комисарите се задоволиха да отговорят,
че изпълняват заповедите на съвета на комуната. Кралят прегърна сина си и възложи на Клери да го отведе при майка му. Клери се подчини и се върна. «Къде оставихте сина ми?» попита кралят. «В ръцете на кралицата, сир», отвърна Клери. Един от комисарите отново се появи. «Господине», каза той на Луи 16 Римско, гражданинът Шамбон, кмет на Париж, това беше наследникът на Петион, е на съвет и ще се качи при вас. «Какво иска от мен?» попита кралят. «Не ми е известно», отвърна общинарят. Излезе, оставяйки краля сам. Кралят се разходи за минута с големи крачки из стаята си, после седна в един фотьойл при възглавието на леглото си. Общинарят се беше оттеглил заедно с Клери в съседното помещение и казваше на камериера. «Не смея да вляза при затворника от страх, че ще започне да ми задава въпроси». Все пак в стаята на краля беше толкова тихо, че комисарят се обезпокои. Той влезе тихичко и намери Луи 16 Римско с глава, облегната на ръцете му, изглеждащ дълбоко замислен. При шума, който издаде вратата, завъртайки се на пантите си, кралят повдигна глава и каза с висок глас. «Какво искате от мен?» «Страхувах се», отвърна общинарят, «да не сте обезпокоен». «Задължен съм ви», каза кралят. «Не, не съм обезпокоен, само начинът, по който ми отнеха сина ми, е безкрайно неприятен». Общинарят се оттегли. Кметът се появи чак в 1 часа. Той беше придружен от новия прокурор на комуната Шомет, от съдебния секретар Коломбо, от множество общински служители и от Сантер, самият той придружаван от адютантите си. Кралят стана. «Какво искате от мен, господине?» попита той, обръщайки се към кмета. «Идвам да ви потърся, господине», отвърна той, «по силата на един декрет на конвента, който ще ви бъде прочетен от съдебния секретар». Действително съдебният секретар разви един документ и прочете. Декрет на националния конвент, който разпорежда Луи Капе. При тези думи кралят прекъсна четеца. «Името ми изобщо не е Капе», каза той. «Това е името на един от моите предшественици». После, тъй като секретарят искаше да продължи четенето, кралят каза. «Безполезно е, господине, прочетох декрета в един от вестниците». И като се обърна към комисарите, добави. «Бих желал синът ми да ми беше оставен през 2 часа, които прекарах да ви чакам, 2 най-мъчителни часа, които можеха да ми бъдат най-сладки. Впрочем това отношение е следствие на всичко, което изпитах в продължение на 4 месеца. Ще ви последвам не за да се подчиня на конвента, а защото силата е в ръцете на враговете ми». «Тогава елате, господине», каза Шамбон. «Искам само минутка да си сложа едно на метало над дрехата. Клери, на металото ми?» Клери подаде на краля исканото на метало, което беше с цвят на лешник. Шамбон тръгна пръв, кралят го следваше. В долната част на стълбището кралят огледа с безпокойство пушките, пиките и най-вече конниците с небесно-сини униформи, чието формирование не му беше известно. После той хвърли един последен поглед и тръгнаха. Валеше. Кралят беше качен в 1 кола и измина пътя с спокойно лице. На минаване през портите Сен-Мартен и Сен-Дьон и той попита коя от двете е предложено да бъде разрушена. На прага на манежа Сантер постави ръка на рамото му и го отведе до преградата, на същото място и до същия фотьойл, където се беше заклел в Конституцията. Всички депутати бяха останали седнали в момента на влизането на краля. Само един, когато той мина пред него, стана и го поздрави. Учуден, кралят се обърна и позна Жилбер. «Добър ден, господин Жилбер», каза той. После каза на Сантер. «Познавате господин Жилбер. Някога той ми беше лекар. Няма да го намразите много за това, че ме поздрави, нали?» Разпитът започна. Там престижът на нещастието започна да изчезва пред публичността. Кралят не само отговори на въпросите, които му бяха отправени, но и на всичко отгоре отговори зле, колебайки се, шикалкавайки, отричайки, изкривявайки живота си, както би могъл да направи един адвокат от провинцията, пледиращ по някой въпрос за стена между общи имоти. Дневната светлина не помагаше на бедния крал. Разпитът продължи чак до 5 часа. В 5 часа Луи 16 Римско беше отведен в залата за съвещания, където изчака колата си. Кметът се приближи до него. «Гладен ли сте, господине, и искате ли да ви взема нещо за ядене?» попита го той. «Благодаря ви», каза кралят с жест на отказ.
но почти веднага, като видя един гренадир да изважда един хляб от чантата си и да дава половината на прокурора на комуната Шомет, той се приближи до него. «Бихте ли искали да ми дадете парче от вашия хляб, господине?» попита го той. Но колкото и тихо да го беше казал, Шомет се отдръпна назад. «Говорете високо, господине!» каза му той. «О, мога да го кажа и високо!» подхвана кралят с тъжна усмивка. «Искам едно парче хляб!» На драго сърце, отвърна Шомет. И като му протегна хляба си, каза. «Дръжте, режете! Това е спартански обяд! Ако имах един корен, щях да ви дам половината!» Слязоха в двора. При вида на краля тълпата подхвана припева на Марсилезата, наблягайки енергично върху този стих. «Нека нечистата кръв да напои нашите бразди!» Луи 16 Римско леко пребледня и се качи в колата. Там той започна да яде, но само кората на своя хляб. Средината остана в руката му и той не знаеше какво да прави с нея. Заместникът на прокурора на комуната я взе от ръцете му и я изхвърли през прозорчето на колата. «Ах, това е лошо!» каза кралят. «Да се хвърля така хляб в момент, когато той е толкова рядко нещо?» «А вие откъде знаете, че е така?» каза Шомет. «На вас никога не ви е липсвал, все пак?» «Зная, защото онзи, който ми го дават, мирише малко на земя. Баба ми, подхвана Шомет, винаги ми казваше, малко момче, не бива никога да губите и трошица хляб, тъй като не можете да го изкарвате». «Господин Шомет, каза кралят, вашата баба, както ми се струва, е била една много мъдра жена». Настана мълчание. Шомет беше безмълвен, свил се в дъното на колата. «Какво вие, господине?» попита кралят. «Вие побледнявате». «Действително, отвърна Шомет, не се чувствам добре». «Може би е от клатушкането на колата, която се движи бавно?» попита кралят. «Наистина, може би е от това. Били ли сте по море?» «Воювах заедно с Мотпике». «Ла Мотпике беше храбрец», каза кралят. И на свой ред замълча. За какво бленуваше? За хубавия си флот, побеждаващ в Индиите, за своето пристанище в Шербур, завоювано от океана, за великолепната си адмиралска униформа в червено и златно, толкова различна от онова, което носеше в момента, за оръдията, ревящи радостно при преминаването му в дните на неговото благоденствие. Той беше далеч от там, бедният крал Луи 16 Римско, друсен в този лош фиакър, вървящ, ходом и разцепващ заедно с него вълните на народа, който се блъскаше, за да го види, в мирисано и развълнувано море, чието прилив надигаше утайката на Париж. Мигайки с очи на дневната светлина, с дългата си брада с редки бледоруси косми и с отслабнали бузи, провиснали върху нагънатия му врат, облечен в сива дреха с наметалов лешников цвят и казващ с автоматичната памет на децата и на бурбоните. А, ето тази улица, после тази улица и после тази улица. Като стигнаха до улица Орлеан, той каза. А, ето улица Орлеан. Кажете улица Егалите, отвърнаха му. А, да, рече той. Заради господина. Той не довърши, изпадна отново в мълчание и от улица Егалите до там пълне произнесе повече нито дума.